глава 25, беше петък и гласуването за крал и кралица на бала щеше да се състои на обяд. В момента бях в час по здравно образование и гледах колко време има до звънеца за излизане. Вместо да се тревожа за това, че стотиците ученици, с които щях да прекарам следващите две години, ще изпаднат в истерия, когато видят името ми на бюлетината, след по-малко от 10 минути се концентрирах върху Скотт. Трябваше да намеря начин да го накарам да се върне в пещерата до Чешван и просто като предпазна мярка да го накарам да свали пръстена на черната ръка. Ако това не свършеше работа, трябваше да мога да го задържа. Чудех се дали мога да ползвам помощта на Пач. Със сигурност знаеше няколко места, където да се скрие Нефилим, но щеше ли да си прави труда за Скот и дори да можех да накарам Пач да ми съдейства, как изобщо щях да спечеля доверието на Скот отново? щеше да го приеме като абсолютно предателство. Не можех дори да го убедя, че е за негова безопасност. С нощи ясно ми показа, че вече не цени живота си. Писна ми да се крия. Със същия късмет може да съм мъртъв. По средата на мислите ми, домофона над бюрото на госпожа Джарбовски се включи. Чу се премерения глас на секретарката. Госпожо Джарбовски, извинете за притеснението. Можете ли да изпратите Нора Грей в офиса на директора? в гласа и се усещаше симпатия. Мис Джарбовски затропа с крак изнервено. Очевидно не й беше приятно, че я бяха прекъснали по средата на изречението. Махна ръка към мен. Вземи си нещата, Нора. Не мисля, че ще успееш да се върнеш, преди да бие звънецът. Напъхах тетрадката си в раницата и се насочих към вратата, чудейки се какво става. Знаех само две причини ученик да отиде в офиса на директора. Забягане от час – и за извинени от съствие. Доколкото знаех, нито едното не се отнасеше за мен. Когато отидох, дръпнах вратата и видях Ханг Милър да седи в лаето. Беше прегърбен и посърнал. Беше подпрял брадичка на ръката си и очите му гледаха напред невиждащи. Инстинктивно отстъпих назад. Но Ханг ме видя и моментално се изправи. Дълбоко съчувствие се появи на лицето му, и коремът ми се обърна. Какво става? заекнах избягваше погледа ми. Стана инцидент. Думите му се завъртяха в ума ми. Първите ми мисли бяха защо да се интересувам, че Ханг е претърпял инцидент. И защо е дошъл чак до училище, за да ми каже. Майка ти падна по стълбите. Носеше токчета и загуби равновесие. Има сътресение. Заляме паника. Казах нещо от сорта на не или сега. Не. Това не се случваше. Трябваше да видя майка си сега. Внезапно съжалих за всяка една остра дума, която и бях казала през изминалите седмици. Най-лошите ми страхове се втурнаха в моята посока. Вече бях загубила баща си. Ако загубех и майка си. Колко сериозно е? Попитах колебливо. Дълбоко в себе си знаех, че не искам да плача пред ханг. Въпрос на чест, който изгуби значение, когато си представих лицето на мама. Затворих очи, за да попреча на сълзите да излязат. Когато си тръгвах от болницата, не можеха да ми кажат нищо. Веднага дойдох при теб. Вече бях при секретарката да те освободих от часовете, обясни Ханг. Ще те закарам в болницата. Той задържа вратата и аз механично минах през нея. Краката ми ме водеха надолу по коридора. Навън слънцето беше прекалено ярко. Чудех се дали ще помня този ден вечно. Чудех се дали ще имам причина да поглеждам назад и дали ще изпитвам същите емоции като тези, когато баща ми беше убит объркване, Горчивина и безпомощност. Чувството, че съм изоставена. Задавих се, неспособна да сдържа риданието си. Ханг отключи колата си, без да говори. Повдигна ръката си веднъж, колкото да стисне отешително рамото ми. След това я свиф и умрук и я свали. След това ме осени. Нещата изглеждаха много удобни. Може би беше вродената ми омраза към Ханг, но ми хрумна, че може да лъже, за да ме вкара в колата. Искам да се обадя в болницата, каза Хряско. Искам да разбера дали има новини. Ханг се намръщи. Натам отиваме. След 10 минути можеш лично да говориш с лекарей. Извини ме, че съм малко разтревожена, но говорим за майка ми казах меко, но решително. Ханг набра номер на телефона си и ми го подаде. Автоматичната система се включи и ми каза да слушам внимателно опциите или да остана на линията, за да изчакам оператор. След минута ме свързаха с такъв. Можете ли да ми кажете дали Блайт Грей е била приета днес? Попитах жената без да срещам погледа на Ханк. Да, Блайт Грей е вписана. Издишах. Само защото Ханк не беше излагал за инцидента, не значеше, че е невинен. През всичките тези години от дома, тя никога не е падала по стълбите. Аз съм дъщеря й. можете ли да ми кажете нещо ново за състоянието й? Мога да оставя съобщение на лекаря и да ви се обади. Благодаря, казах, оставяйки и мобилния си. Има ли новини? Попита Ханк. Откъде знаеш, че е паднала по стълбите? Попитах го. Видя ли я да пада? Имахме оговорка за обяд. Когато не отвори вратата, влязох сам. Тогава я видях пред стълбите. И да беше доловил съмнение в гласа ми, не го показа. Ако не друго, изглеждаше мрачен, отхлаби вратовръзката си и изтри под от та отвеждата си. Ако нещо и се случи, измърмори той, но не довърши мисълта си. Ще тръгваме ли? влизай в колата, изкомандва глас в главата ми. Просто така в главата ми не остана и капка съмнение. Можех да се хвана само за една мисъл. Трябваше да тръгна с Ханг. Имаше нещо странно в този глас, но не можех да разбера какво с този объркан ум. Целият ми разум излетя, оставяйки място за една продължителна заповед. Влизай в колата. Погледнах Ханг, който премигна любезно. Почувствах порив да го обвиня в нещо, но защо? Беше тук, за да ми помогне. Беше го грижа за майка ми. Послушно се вмъкнах в колата. Не можех да кажа колко дълго пътувахме в мълчание. Мислите ми бяха като вихрушка, когато Ханк прочисти гласа си. Искам да знаеш, че тя е в най-добрите ръце. Помолих доктор. хоолет да поеме грижите за нея. Бяхме са квартиранти в университета в Мейн, преди той да се премести в Джон Хопкинс доктор. Хулет, замислих се над името му за момент и след това се сетих. Той беше моят лекар, когато се върнах в къщи. След като Ханк ме върна, поправих се. И сега излизаше, че Ханг и доктор Хоулет са приятели. Всякаква вцепененост, която изпитвах, беше заместена от тревога. Изведнъж се отвратих от доктор Хоулет. Докато трескаво премислях връзката между двамата, една кола се изравни с тази на Ханг. За част от секундата не виждах нищо нередно, а след това колата се блъсна в тази на Ханг колата се наклони настрани, остъргвайки мантинелата. Разлетяха се искри. Едва имах време да изпискам, преди пак да ни ударят. Ханк се паникьоса и задницата на колата се повдигна опасно. Опитват се да ни изблъскат от пътя, изкрещя Ханг. Закопчай си колана. Кои са те? Изпищях, проверявайки дали коланът ми е закопчан. Ханк изви волана, за да избегне друг удар, и рязкото движение отново насочи вниманието ми върху пътя. Извиваше се остро наляво, докато приближавахме дълбоката пропаст. Ханк настъпи гъста, опитвайки се да изпервари другата кола, кафяво Ел Камино. Ел Каминото се изстреля напред, отклонявайки се в плътното отпред. През стъклото се виждаха три фигури и доколкото виждах бяха мъже. През ума ми мина изображение на Гейб, Доминик и Джеремая. Беше си чисто предположение, имайки предвид, че не виждах лицата им. Но само идеята, за това ме накара да изкрещя. «Спри колата!» извиках. «Това е капан! Обърни колата!» Съсипаха колата ми из ръмжа Ханг, започвайки гонка. Елка миното изкърца, докато завиваше и поднесе по очертанието на пътя. Ханг го следваше, шофирайки опасно близо до мантинелата. Теренът ставаше постръмен и се спускаше към клисурата. Отгоре изглеждаше като голяма купа с въздух и ханг шофиращ безразсъдно по ръбай. Стомахът ми се обръщаше и се хванах за страничната дръжка. Стоповете на Елка Каминото светнаха в червено. Внимавай, изкрещях. Опрях едната си ръка на прозореца, другата на рамото на Ханг, опитвайки се да спра неизбежното. Ханг рязко изви волана и колата се повдигна на две гуми. Бях изхвърлена напред, предпазният колан се вряза в гърдите ми а главата ми се удари в предното стъкло. Зрението ми се замъгли, а силни странични шумове ме заливаха от всички посоки. Хрущене и трясъци, оглушаващи звуци, които експлодираха в ушите ми. Стори ми се, че чух Ханг да изръмжава нещо проклети паднали ангели, но след това полетях. Не, не летях. Падах. Отново и отново. Не си спомнях да съм се приземила. Но когато се свестих, отново лежах по гръб. Не в колата, някъде другаде. Кал, листа, остри камъни, врязващи се в кожата ми. Студ болка мъчение. Студ болка мъчение. Умът ми не можеше да възпроизведе нищо повече от три думички. Виждах ги как се изреждат пред погледа ми. Нора, извика Ханг. Гласът му звучеше отдалечен. Бях сигурна, че очите ми са отворени, но не можех да различа нищо. Имаше ярка светлина и от нея не можех да видя нищо в полезрението си. Опитах да се изправя. Командите, които дадох на мускулите си, бяха ясни, но някъде имаше повреда. Не можех да се движа. Нечи ръце хванаха глезените, а след това китките ми. Тялото ми се плъзна по листата и кълта, издавайки странен, шумолящ звук. Облизах устни, опитвайки се да извикам ханг, но когато устата ми се отвори, скочиха грешните думи. Студ, болка, мъчение. Студ, болка, мъчение. Исках да се откъсна от всепенението си. Не, извиках в главата си. Не, не, не. Пач, помощ. Пач, пач, пач. Студ, болка, мъчение промърморих несвързано. Преди да успея да се поправя, вече беше твърде късно. Остата ми беше покрита. Очите също. Нечи и силни ръце сграбчиха, раменете ми и ме разтресоха. Нора, можеш ли да ме чуеш? Не се опитвай да ставаш. Лежи. Ще те закарам в болница. Очите ми се отвориха. Дървета се люшкаха над мен. Слънчева светлина строеше през клоните им, хвърляйки странни сенки, които променяха света от светъл в тъмен и обратното. Ханк Милър се наведе над мен. Лицето му беше порязано. По него се стичаше кръв, цапайки бузите и косата му. Устните му се движеха, но беше прекалено болезнено да осмисля думите му. Обърнах се. Студ, болка мъчение. Събудих се в болница. Леглото ми беше оградено с памучна завеса. Стаята беше спокойно и все пак странно, тиха. Пръстите на краката и ръцете ми бяха изтръпнали, а главата ми беше все едно белмутана в паежина. Опойка помислих си. Друго лице се приведе над мен. Доктор Хуолет се усмихна, но недостатъчно, че да видя зъбите му. Голям удар си поела, млада госпожице. Имаш доста натъртвания но нищо счупено. Казах на сестрите да ти дадат ибупрофен и ще ти напиша рецепта преди да тръгнеш. Няколко дни ще се чувстваш неразположена. Предвид обстоятелствата, бих казал да го приемеш като благословия. Ханк, успях да кажа с пресъхнали устни. Доктор Хоулет поклати глава и се засмя леко. Няма да ти е приятно да чуеш това, но той се измъкна без дръскотина. Това си е направо нечесно. През омарата се опитах да потърся причина нещо не беше наред. След това се сетих. Не, беше порязан. Кървеше лошо. Бъркаш. Ханг дойде изпоцапан повече с твоята кръв, отколкото с неговата. Но най-лошото мина. Но аз го видях. Ханг Милър е в отлично състояние, прекъснаме той. И след като ти махнем шевовете, ти също ще бъдеш. Щом сестрите ти проверят превръзките, можеш да си ходиш. Дълбоко в себе си знаех, че трябва да се паникьосам имаше твърде много въпроси и малко отговори. Студ, болка, мъчение. Студ, болка, мъчение. Светлината на стопове. Катастрофата. Клисурата. Това ще ти помогне, каза доктор. Хоулет и изненадващо ме бодна по ръката. Течност потече по иглата в кръвта ми, като не щипеше дори леко. Но тък му отново съм в съзнание промърморих, усещайки приятно химично изтощение да преминава през мен. Как е възможно вече да съм добре, не се чувствам добре. У дома ще се възстановиш по-бързо, той се засмя. Тук сестрите ще те боцкат и ръчкат цяла вечер. Цяла вечер, вече е нощ. Но, беше едва обяд. Преди ханг, преди часа по здравно образование, така и не обядвах. Имаше тежък ден, каза доктор. Хуолет, кимайки самодоволно. Под всичките слоеве опойки, исках да изкрещя. Вместо това излезе бегла въздишка сложих ръка на стомаха си. Чувствам се странно. Магнитният резонанс показа, че нямаш вътрешни кръвоизливи. Карай го спокойно няколко дни и скоро ще си на крака, той закачливо стисна рамото ми. Но не мога да ти обещая, че скоро ще искаш да се качиш в кола. Някъде посред мъглевината се сетих за мама. Ханк с майка ми ли е? Тя добре ли е? Може ли да я видя? Тя знае ли за катастрофата? Майка ти оздравява много бързо, увери ме. Все още е в интензивното и не се допускат посетители, но би трябвало до сутринта да я преместят в самостоятелна стая. Може да се върнеш. И да я видиш тогава той се приведе близо, сякаш да ми сподели тайна. Между нас да си остане, ако не беше камерата, още сега щях да те пусна при нея. Претърпя гадно състресение. В началото имаше загуба на памет. Имайки предвид състоянието й, когато Ханки я докара, мисля да каже, че ще се оправи той ме потупа по бузата. Късметът явно се предава по наследство. Късмет повторих умърлушено. Но имах тревожно чувство, което ме глождаше отвътре, че късметът няма нищо общо с бързото ни оздравяване. Може би и дори с инцидентите ни. Глава 26. След като доктор Хулет ми разреши да си ходя, взеха сансьора, за да сляза до фойето. По пътя набрах ви. Нямаше кой да ме закара вкъщи и се надявах да е още рано, Та майка й да й позволи да спаси една приятелка. Асансьорът спря и вратите се отвориха. Телефонът ми падна. «Здравей!» – нора каза Ханг. Стоеше точно пред мен. Минаха три секунди преди да успея да проговоря. «Нагоре ли отиваш?» – попитах, надявайки се да звуча спокойно. «Всъщност търся теб!» Бързам казах извинително, вдигайки телефона си. «Помислих си, че може да ти трябва превоз!» Накарах едно от момчетата ми да докара една кола от сервиза. Мерси, но вече се обадих на приятелка. Усмивката му беше фалшива. Нека поне те изпратя до вратата. Първо трябва да отида до туалетната, запънах се. Моля те, не ме чакай. Сериозно, добре съм. Сигурна съм, че Марси няма търпение да те види. Майка ти би искала да те изпратя. Очите му бяха кръвясали, имаше изморен вид. Но дори за момент не се осъмних, че е от ролята на скърбящо гадже. Доктор Хулет можеше да настоява колкото поиска, че Ханк е дошъл в болницата непокътнат, но аз знаех истината. Той излезе от колата в по-лошо състояние от мен. По-лошо, отколкото катастрофата би причинила. Лицето му приличаше на смляно месо и макар нефилимската му кръв го е изцерила почти мигновено, знаех от момента, в който ме свести и го погледнах, че нещо му се е случило, докато съм била в безсъзнание. Можеше да отрича, но състоянието му беше сякаш са го дъвкали тигри. Беше посърнал и изморен, защото днес се беше бил с група паднали ангели. Поне за сега, това ми беше предположението. Когато си припомних о нези моменти, това беше единственото обяснение. Проклети паднали ангели, не бяха ли това думите, които Ханки изрече миг преди катастрофата? Очевидно не е мислял, че ще се натъкне на тях. Така че какво е имал предвид? Имах ужасно чувство, което кипеше в мен. Първото, осъзнах като се замислих, ми беше хрумнало още когато Ханг се появи в училище. Ами ако Ханг е нагласил деня, възможно ли бе да е бутнал Майка ми по стълбите? Доктор Хулет каза, че първоначално е страдала от амнезия, метод, който Ханг би могъл да използва върху нея, за да забрави истината. След това ме взе от училище. С каква цел? Какво изпусках? Надушвам, че нещо гори, каза Ханк. Доста мислиш за нещо. Гласът му ме върна в реалността. Взирах се в него, мечтайки си да изкопча мотивите от погледа му. Тогава осъзнах, че неговите очи също са приковани в мен. Погледът му беше толкова съсредоточен, че беше почти като в транс. Каквото и заключение да бях на път да направя се изпари, мислите ми отстъпиха на заден план. Изведнъж се разбъркаха и не можех да си спомня за какво съм размишлявала. Колкото по-усилено се опитвах да си спомня, толкова повече мислите ми се накланяха към бездната в ума ми. Паяжина се уви около съзнанието ми, обвиваше всяка познавателна способност. Случваше се отново. Объркано, тежко чувство, че съм неспособна да контролирам мислите си. Приятелката ти съгласи ли се да те вземе, Нора? Попита, той със същото съсредоточено внимание. Някъде дълбоко в себе си знаех, че не трябва да казвам истината на Ханк. Знаех, че трябва да му кажа, че ви идва да ме вземе, но каква причина имах да го лъжа, обадих се на ви, но тя не вдигна, признах. Ще ми е приятно да те закарам, Нора. Кимнах. Да, благодаря ти. Умът ми беше разбъркан и не можех да го подредя. Движех се по коридора, редом с Ханг. Ръцете ми бяха студени и трепереха. Защо треперех? Беше мило от страна на Ханг да ме закара безпокоеше се за мама достатъчно, че да наруши ритъма си заради мен. Нали? Пътуването до вкъщи бе спокойно и когато стигнахме, Ханк ме последва вътре. Спрях точно на вратата. Какво правиш? Майка ти би искала да те наглеждам тази вечер. Ще останеш цялата нощ? Ръцете ми отново започнаха да треперят и в натъпкания си спамук ум знаех, че трябва да го накарам да си тръгне. Не беше добра идея да го оставя да спи тук. Но как можех да го изгоня? Беше по-силен. А и дори и да го изгонех, майка ми скоро му беше дала ключ. Веднага ще влезе обратно. Пускаш студен въздух вътре каза Ханг, нежно отделяйки ръцете ми от вратата. Нека ти помогна. Точно така, присмях се на глупавия си ум. Той иска да помогне. Ханг хвърли ключовете си на бар плота и се настани на дивана по-турски. Той погледна възглавницата до себе си. Искаш ли да погледаме нещо? уморена съм казах. Увих ръце около себе си, защото бях започнала да треперя и над лактите. Беше дълъг ден. Може би точно от сън имаш нужда. Борих се с тягостния облак в мозъка си, но той сякаш нямаше край в тъмнината. Ханг, попитах, защо наистина искаш да останеш тук тази вечер? Той се засмя. Изглеждаш наистина стресната, Нора. Бъди добро, момиче, и отиди да си легнеш. Няма да те одуша, докато спиш, когато се качих, преместих шкафа пред вратата, за да я блокирам. Идея си нямам защо го направих. Нямах причина да се страхувам от Ханк. Той спазваше обещанието си към мама. Искаше да ме пази. Ако почукаше, щях да отместя шкафа и да отворя. И все пак, покатерих се на леглото и затворих очи. Умората изпълваше тялото ми и вече треперех жестоко. Зачудих се дали не се разболявам. Когато умът ми започна да натежава, не се преборих с него. Цветовете и формите се фокусираха и разфокусираха. Мислите ми потънаха дълбоко в подсъзнанието ми. Ханг беше прав. Беше дълъг ден. Имах нужда от сън. Чак когато се озовах на прага на студиото на пач, разбрах, че нещо не беше наред. Мъглата се отдръпна от мозъка ми и разбтах, че Ханг ме е баламосвал, за да му се подчинявам. Отворих рязко вратата на пач, нахлух вътре и извиках името му. Откри го в кухнята, прегърбен на кухненския стол. Погледна ме, слезе от него и дойде при мен. Нора, как дойде? Ти си в главата ми каза изненадано. Сънуваш ли? Очите му обхождаха лицето ми, търсейки отговор. Не знам, така мисля. Проползях в леглото, изпитвах отчаяна нужда да говоря с теб и. Ето ме. Ти спиш ли? Той поклати глава. Буден съм, но ти засенчваш мислите ми. Не знам как го правиш. Само могъщ, нефилим или паднал ангел може да прави такива неща. Стана нещо ужасно, хвърлих се в обятията му, опитвайки се да прогоня треперенето. Първо мама падна по стълбите и докато с Ханк отивахме да я видим. Някой ни удари. Мисля, че преди да изпадна в несвяст, Ханк каза, че в другата кола има паднали ангели. Ханк ме закара в къщи и му казах да си ходи, но той не иска. Очите на Пач се стрелката загрижено. По-бавно. Ханк е сам с теб сега? кимнах. Събуди се, идвам да те видя. След 15 минути чух леко почукване на вратата си. Отместих шкафа, за да освободя вратата. Отворих я и Пач беше там. Хванах го за ръката и го дръпнах вътре. Ханк е долу и гледа телевизия, прошепнах. Ханк беше прав. Сънят ми се отрази добре. Откакто се събудих, достатъчно от нормалния ми мисловен процес се беше възвърнал, позволявайки ми да видя това, което преди не можах. Ханг ме беше принудил да му се подчинявам. Бях му позволила да ме доведе от дома, без да гъкна, да влезе, да се чувства като от тях, и това само защото си мислех, че иска да ме предпази. Толкова далеч от истината, пач лекичко на вратата, за да се затвори. Влязох през тавана, той ме огледа отгоре-долу. Добре ли си? пръстите му проследиха една превръзка, която покриваше раната на главата ми и очите му се изпълниха с ярост. Ханк ме манипулира цяла вечер. Започни от начало. Отпадането на майка ти. Поех си дълбоко дъх и започнах да разказвам. Как изглеждаше колата на падналите ангели? Попита пач. Ел Камино. Кафеникаво. Той потърка брадичката си замислено. Мислиш ли, че беше гейп? Обикновено не кара такава, но това не е гаранция. В колата бяха трима. Не видях лицата им. Може да са били Гейб, Доминик и Джеремая. Или може да са били случайни паднали ангели, които търсят Ханк. Сега, след като Риксън го няма, има награда за главата му. Той е черната ръка, най-могъщия жив нефилим и много паднали ангели го искат за васал, дори само за да могат да се изфукат. Колко време беше в безсъзнание преди Ханк да те закара в болницата? ако трябва да предположа, няколко минути. Когато се свестих, Ханг беше покрит с кръв и изглеждаше изтощен. Едва ме занесе до колата. Не мисля, че раните и синените му са от катастрофата. Да са го принудили да се закълне във вярност, звучи правдоподобно. Свиреп поглед, изостри чертите на пач. Това приключва сега. Не искам да се замесваш повече. Знам, че искаш да си тази, която ще свали Ханг, но не мога да рискувам да те загубя, той се изправи и закрачи из стаята. Очевидно беше разстроен. Нека аз го направя вместо теб. Нека аз го накарам да си плати. Това не е твоята битка. Пач казах тихо. Очите му горяха със сила, каквато не бях виждала никога преди. Ти си моя, ангелче. Не го забравяй. Твоите битки са и мои. Ами ако днес се беше случило нещо, достатъчно лошо беше, когато си мислех, че духът ти ме преследва. Не мисля, че би го понесал наистина. Отидох зад него, прегръщайки го. Можеше да се случи нещо лошо, но не стана, казах внимателно. Дори и да е бил Гейп, очевидно не е получил каквото иска. Забрави за Гейп. Ханк планира нещо за теб, може би и за майка ти. Нека се съсредоточим върху това. Искам да се покриеш. Ако не искаш да останеш при мен, добре, ще намерим друго място. Ще останеш там, докато Ханк умре, бъде заровен и започне да гние не мога да си тръгна. Ханк ще заподозре нещо, ако изчезна. Освен това, не мога да го причиня на мама отново. Ако сега изчезна, това ще я разбие. Погледния, не е същия човек от преди три месеца. Може отчасти да е заради дело на умствените игрички на Ханк, но трябва да си призная, че изчезването ми е отслабило по начин, от който може би няма да се възстанови. Ужасена е от момента, в който се събуди сутрин. За нея не съществува такова нещо като безопасност. Вече не. Това отново е дело на Ханг, каза Рязко Пач. Не мога да контролирам какво е направил Ханг, но мога да контролирам действията си сега. Няма да си тръгна. И си прав. Няма да отстъпя и да те оставя да се оправяш сам с Ханг. Сега ми обещай, че каквото и да става, няма да ме лъжеш. Обещай ми, че няма да ме прескачаш и да се справяш с него тихо-мълком. Дори искрено да вярваш че е за мое собствено добро. О, той няма да се срине тихо каза Пач с убийствена нотка в гласа. Обещай ми, Пач. Той мълча дълго. И двамата знаехме, че е по-бърз, по-опитен в бой и, когато се стигнаше до там, по-безжалостен. Беше се намесвал и спасявал много пъти в миналото, но този път, този единствен път, битката беше моя и само моя. Най-накрая, с голямо нежелание, той каза «Няма да стоя», и да гледам как се изправяш срещу него сама, но няма и да го убия тихо мълком. Преди да му посегна, ще се убедя, че наистина това искаш. Беше сгръб към мен, но аз притиснах буза към рамото му, потърквайки носа си леко в него. Благодаря ти, ако отново бъдеш нападната, нападни белезите на крилете на падналите ангели не разбрах за какво говори веднага. След това той продължи. Удари го с бейсболна бухалка или с пръчка, ако имаш само това. Белезите на крилата са ахилесовата ни пета. Не можем да усетим болката, но нараняването на белезите ни парализира. В зависимост от нанесената щета, можеш да ни инвалидизираш за часове. След като забих металния прът в белезите на Гейп, ще се изненадам, ако е бил парализиран по-малко от 8 часа. Ще го запомня, казах тихо. След това, Пач, Ме-Ме-Ме, отговори сбито. Не искам да се караме. Прокарах пръст по плешките му. Мускулите му се напрегнаха от раздразнение. Цялото му тяло беше напрегнато, изнервено. Ханг вече ми отне майка ми, не искам да ми отнеме и теб. Разбираш ли защо трябва да го направя? Защо не мога да те изпратя да водиш моите битки, дори и двамата да знаем, че винаги печелиш в тази област? Той издиша, дълго и бавно, и усетих как възните в тялото му се разхлабват. Вече знам само едно нещо със сигурност, той се обърна. Очите му бяха абсолютно черни, че ще направя всичко за теб. Дори това да означава да се изправя пред инстинктите си или срещу собствената си природа. Ще заложа всичко, което притежавам, дори думата си, за теб. Ако това не е любов, то е всичко, което имам. Не знаех какво да отговоря. Нищо нямаше да е подходящо. Затова обхванах лицето му в ръцете си и целунах неподвижните му решителни устни. Бавно устата на Пач намери моята. Освободих сладкия натиск, бликащ от кожата ми, когато устните му потънаха в моите. Не исках да бъда ядосан. Исках да ми вярва, така както му вярвах аз. Ангела, че измърмори той. Името ми излезе заглушено от близкото разстояние на устните ни. Той отстъпи назад, очите му питаха какво искам от него. Неспособна да понеса да е толкова близо без да чувствам докосването му, прокарах ръка по врата му, подканвайки. Го да ме целуне отново. Целувката му беше по-настоятелна, ескалираща, докато прокарваше ръце по тялото ми, изпращайки горещи вълни, като електричество по кожата ми. Пръстът му откопча едно копче на жилетката ми. След това второ, трето, четвърто. Тя падна от раменете ми и останах само по потник. Той повдигна ръба му, движейки палец по корема ми. Рязко си поех въздух. Дяволска усмивка озари очите му, докато се концентрираше по-високо, търкайки носа си в извивката на врата ми. Целуваше ме лекичко, на болата му брада ме драскаше приятно. Той ме положи върху меките ми възглавници. Вкуси ме по-дълбоко, докато беше над мен. И изведнъж беше навсякъде. Коляното препречваше крака ми. Устните му минаваха топли, груби, чувствени. Разпери ръка на гърба ми, държейки ме здраво, карайки ме да забия пръсти по-дълбоко в него, да го прегърна сякаш, пускайки го ще загубя частичка от себе си. Нора, погледнах към вратата и изкрещях. Ханг стоеше на прага, облегнат на рамката. Оглеждаше стаята, лицето му беше озадачено. Какво правиш? Викнах му. Той не отговори. Все още обхождаше всеки ъгъл на стаята ми. Не знаех къде е пач. Сякаш беше усетил Ханг част от секундата, преди да завърти дръжката. Можеше да е на няколко крачки, криейки се, на секунди от това да бъде разкрит. Излизай, скочих от леглото. Не мога да направя нищо по въпроса за ключа, който майка ми ти е дала, но тук тегля чертата. Никога повече не влизай в стаята ми. Очите му бавно огледаха вратите на гардероба ми, които бяха открехнати. Мисля, че чух нещо. Е, ами познай, аз съм жив човек, който диша и от време на време издавам шум. С тези думи тръщнах вратата и се облегнах на нея. Пулсът ми беше над всякакви граници. Чух Ханг да стои мирно още малко, вероятно се опитваше да надникне още веднъж за това, което го беше довело в стаята ми. Най-накрая заслиза към долния етаж. Изплаши ме направо до сълзи. Избърсах ги припряно, припомняйки си всяка негова дума и изражение, опитвайки се да разбера дали е разбрал, че паче в стаята ми. Изчаках пет несигурни минути преди да отворя вратата. Коридорът отвън беше празен. Отново насочих вниманието си върху спалнята. Пач! Прошепнах възможно най-тихо. Но бях сама. Не видях пач отново, докато не заспах. Сънувах, че газя изполез дива трева, която се разделя, когато минавам през нея. Отпред се появи безплодно и безформено дърво. Пач беше облегнат на него с ръце в джобовете. От главата до петите беше в черно беше в контраст с кремаво бялото поле. Притичах останалото разстояние до него. Той лови коженото си яке около нас, повече като израз на съкровена собственост, отколкото за да ни е топло. Тази вечер искам да остана с теб, казах. Страхувам се, че Ханг ще опита да направи нещо. Не ви изпускам от поглед, ангелче каза, той със странна нотка в гласа. Дали знае, че си бил в стаята ми? Развълнуваната въздишка на пач. Бе едва доловима. Едно е сигурно усети нещо. Издадох се достатъчно, за да дойде горе да провери. Започвам да се чудя дали е по-силен, отколкото му признавах. Мъжете му са организирани и тренирани безупречно. Саумял е да задържи архангел за заложник. А сега ме усети през няколко стаи. Единственото ми обяснение е, че използват дяволския занаят. Открил е начин да го контролира или се е спазарил и в двата случая призовава сила от ада. Изтръпнах. Плашиш ме. Онази нощ, след като бяхме в блъди мери, двата нефилима, които ме преследваха, споменаха дяволски занаят. Но казаха, че Ханг го е нарекал мит. Може би не иска никой да научава с какво се занимава. Би обяснило защо смята, че може да свали падналите ангели до чешван толкова скоро. Не съм експерт по дяволски занаят, но изглежда правдоподобно да го ползва срещу клетва. Дори клетва дадена под небесата. Може да разчита с него да развали хиляди и хиляди клетви, дадени от нефилимите през вековете. С други думи, не смяташ, че е мит. Бил съм архангел, напомни ми. Не беше под моята юрисдикция, но знам, че съществува. Това в почти всичко, което всеки от нас знае. Зародил се е фада и повечето, което знаем, са догадки. Дяволският занаят – е забранен извън ада и би трябвало архангелите да се занимават с това в гласа му се долови лека ярост. Може да не знаят. Може Ханг да е открил начин да го скрие от тях. Или може би го използва в малки количества и не са се усетили. Ето една забавна догадка, каза Пач, с кратко, раздразнено засмиване. Може да използва дяволския занаят, за да пренареди молекулите във въздуха и това ще обясни защо ми е трудно да го проследя. През цялото време, докато го шпионирах, се старах да го следя, опитвах се да разбера как използва информацията, която му дадох. Не беше лесно, като си има предвид, че се движи като призрак. Не оставя следи, както би трябвало. Може да го използва, за да променя изцяло материята. Идея си нямам от кога го ползва или колко добре го е освоил. И двамата започнахме да размишляваме върху това в смразяващата тишина. Да пренарежда материя, ако Ханг беше способен да се меси в основните частици на светани, какво друго можеше да контролира? След малко Пач бръкна по тяката си и откопча мъжки синджир. Беше направен от споени сребърни хълки и беше леко тъмен. Миналото лято ти дадоха архангелската ми огърлица. Ти ми я върна, но искам да я вземеш отново. За мен вече не действа. Но може да ти е от полза. Ханг би направил всичко, за да вземе огърлицата ти, възпротивих се, отблъсквайки ръцете на пач. Задръж я. Трябва да я скриеш. Не може да позволим на Ханг да я намери. Ако Ханг сложи огърлицата ми на Архангела, тя няма да има друг избор, освен да му каже истината. Ще му даде чиста, неподправена информация свободно. За това си права. Но същевременно огърлицата ще запамети срещата, ще я запечата завинаги. Рано или късно, Ханг ще се добере до огърлица. По Добре да вземе моята, отколкото да намери друга. Ще я запечата. Искам да намериш начин да я дадеш на Марс и инструктираме той, закопчавайки го на врата ми. Не трябва да е очевидно. Трябва да си мисли, че е откраднала от теб. Ханг ще я похвали и тя ще си мисли, че те е надхитрила. Можеш ли да го направиш? Отстъпих, гледайки го предупредително. Какво планираш? Усмихна се бегло. Не би го нарекал план. По-скоро игра в последната секунда. С голямо безпокойство обмислих за какво ме моли. Мога да поканя Марси от дома, казах накрая. Ще й кажа, че ми трябва помощ да си избера подходящи бижута за балната рокля. Ако наистина помага на Ханг в търсенето на архангелската огърлица и ако си мисли, че е при мен, ще се възползва от достъпа си до спалнята ми. Не ме радва факта, че ще ровичка, но ще го преживея спрях. Много значително но първо искам да знам защо точно го правя. На Ханг му трябва архангел, който да говори. На нас също. Трябва ни начин да осведомим архангелите в рая, че Ханг използва дяволски занаят. Аз съм паднал ангел и няма да ме послушат. Но ако Ханг докосне огърлицата ми, това ще се запечата върху нея. Ако използва дяволски занаят, огърлицата ще запамети и това. Думите ми не струват нищо за архангелите, но такова доказателство тежи. Всичко, което трябва да направим, е да им предадем огърлицата. Все още се съмнявах. Ами ако не проработи, ами ако Ханг получи информацията, която иска, а ние не получим нищо, той се съгласи с леко кимване. Ти, какво би искала да направя вместо това? Замислих се и не измислих нищо. Пач беше прав. Нямахме нито време, нито варианти. Не беше най-доброто положение, в което да се намираме, но нещо ми подсказваше, че през цялото си съществуване Пач бе взимал най-добрите решения в рискови ситуации. Ако трябваше да бъда замесена в толкова голям риск, нямаше друг, с когото бих предпочела да го поема. Глава 27 беше петък вечер, седмица по-късно, и мама беше в дневната сханк, с ханк, седяха сгушени на дивана и ядяха пуканки. Върнах се в стаята си, както бях обещала щях да се държа спокойно около Ханк. Ханк беше вбесяващо очарователен последните няколко дни. Караше майка ми, носеше готова храна в къщи точно на време за вечеря. Дори изчисти буклуците от покрива ни по-рано тази сутрин. Не бях достатъчно глупава да сваля гарда, но откачах от яд, че не мога да разбера защо го прави. Планираше нещо, но не можех да кажа какво. Смехът на майка ми се разнесе нагоре по стълбите и се изнервих супер много. Написах СМС на Ви, Йо, написа ми след секунда. Имам билети за Серпентина. Искаш ли да дойдеш? Серпен какво? Новата банда на семейен приятел. Тази вечер свирят за пръв път. Ще те взема в 8. Точно 20 минути по-късно Ви отби пред нас. Изстрелях се по стълбите, надявайки се да стигна до вратата, преди да трябва да изтърпя мъчението да чуя как майка ми се натиска с ханг, за който разбрах, че пускат доста лиги. Звучи гадно това с лигите, но само това ми хрумна. Нора, обади се мама. Какво правиш? Излизам сви. Ще се върна до 11. Преди да ми забрани, изтичах навън и се хвърлих в доч неон, а от 95-та на ви. Давай, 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 Наредихи. Вие, Ви, която имаше бъдеще като шофьор на състезателни коли, ако не се намесеше колежът, поев в свои ръце бягството ми така потегли, че силният шум подплаши ято птици, стоящо на близкото дърво. Чия кола беше пред вас, докато ускоряваше през града, сляпа за пътните знаци. Откакто имаше книжка, драматично се беше спасила от три глоби за превишена скорост и беше напълно убедена, че що се отнася до закона, тя е неуязвима. Колата под найем на Ханк. Чух от Мишел Ван Тазел, която чула от Лекси Холкинс, която чула от нашата приятелка Марси, че Ханг предлага голяма награда за всякакъв полицейски съвет, който да доведе до ареста на откачалника, който се опита да те прегази. Успех с това, но се усмихнах подобаващо, за да не разбира ви, че нещо не е наред. Идеално знаех, че трябва да й казвам всичко, като започна с това, че Ханг ми е изтрил паметта. Но как? Как можех да обясня неща, които аз едва разбирах? Как можех да я накарам да повярва на думи? Пълни с неща от кошмарите, когато нямах никакво доказателство, освен думите си. Колко предлага Ханг? Попитах. Може би можех да си припомня нещо важно. Какво те интересува? По-добре му вземи кредитната карта. Съмнявам се да забележи, че няколко стотачки липсват. Ако те хване, не е като да може да извика ченгетата. Би пропилял всякакъв шанс, който има с майка ти. Само ако беше толкова просто, помислих си с фалшива усмивка на лицето. Само ако имаше номинална стойност. Около чантата на дявола имаше малък паркинг и ви го обиколи около пет пъти, но не намери място. Разшири търсенето по уличките. Най-накрая паркира на бордюра, като половината от колата беше на улицата. Ви излезе и огледа как е паркирала. Свира мене. Пет точки за креативност. Останалото разстояние извървя пеш. Е, кой е този семейен приятел? Попита ви. Мъж ли е? Секси ли е? Сам ли е? Да. Да ви запозная ли? Не, сладорано. Просто исках да разбера дали мога да го зяпам. Вече не се доверявам на момчета, но радарът ми се включва, щом стане въпрос за сладур. Засмях се, опитвайки се да си представя Скот издокаран. Скот Парнел е всичко друго, но не и е хубав. Охо! Задръж! Какво става? Не ми каза, че старият семейен приятел е секси Скотт исках да кажа на ви, че правех всичко възможно да публичната изява на Скот да не се разгласи, за да не достигне до ушите на Ханг, но казах само. Извинявай, навярно съм забравила. Нашият Скот има тяло, което не се забравя. Трябва да му го признаеш. Права беше. Скот не беше едър, но беше много мускулест и имаше телосложението на първокласен спортист. Ако не беше постоянното му грубо, намръщено изражение, може би щеше да привлича маси момичета. Дори ви, която беше самопровъзгласена мъжемразка. Свихме зад последния ъгъл и чантата на дявола се появи. Беше отблъскваща четириетажна тухлена постройка с брашлян по стените и затъмнени прозорци. От едната и страна имаше заложна къща. От другата имаше обуштарски магазин, за който подозирах, че служи за прикритие на бизнес за фалшиви лични карти. Сериозно, кой в днешно време си сменя подметките? Ще ни бият ли печати? Попита ви. Тази вечер не. В бара не сервират алкохол, като си има предвид, че половината вътре са непълнолетни. Скот ми каза, че ни трябват само билети. Наредихме се на опашката и пет минути по-късно влязохме. Просторното оформление представляваше сцена в единия край и бар в другия. Сепарета близо до бара и масички до сцената. Тълпата беше скромна, но влизаха още и се почувствах притеснена за Скот. Опитах се да разпозная нефилимски лица в тълпата, но нямах достатъчно опит, че да вярвам, че ще успея. Не, че имах причина да вярвам, че чантата на дявола е свърталище на безсмъртни, особено за предани на Ханг. Просто си мислех, че няма да е лошо да съм предпазлива. Сви отидохме към бара. Нещо за пиене, попита ни барманката Червенокоска, която си беше сложила доста очна линия и халки по носа. Самоубийство, каза Иви нали знаеш, когато сипеш по-малко от всичко? Обърнах се настрани. На колко сме? Детството е само веднъж. Изживей го. Кола с череше казах на барманката. Докато сви отпивахме от питиетата си и седяхме в очакване на шоуто, една стройна блондинка с рошав, секси кок мина покрай нас. Тя опря лакти на бара, поглеждайки ме бегло. Носеше дълга бухемска рокля и изглеждаше точно като хипарка като се изключи ярко червеното червило, тя беше без грим, което привличаше вниманието ми към пълните и нацупени устни. Гледайки сцената, тя каза. Не съм ви виждала тук преди, момичета. За пръв път ли идвате? Теп какво те интересува? Попита ви. Тя се засмя и въпреки, че звукът беше мек, извънтящ, косъмчетата по врата ми се изправиха. Ученички, предположи тя. Ви присви очи. Може и да сме. А може и да не сме. А ти си? Блондинката се охили. Дабрия очите й срещнаха моите. Чух за амнезията. Жалко. Задавих се с колата си. Ви каза: Изглеждаш ми позната. Но името ти не ми навява спомени тя присви устни. В отговор Дабрия изгледа ви хладно. И просто така цялото подозрение от изражението на Ви изчезна, оставяйки я като спокойна вода. Никога преди в живота си не съм те виждала. Това е първият път, когато се срещаме, каза монотонно ви. Погледнах Дабрия. Може ли да поговорим? Насаме. Помислих си, че никога няма да попиташ отвърна безгрижно. Проправих си път през коридора към туалетните. Когато се откъснахме от тълпата, се обърнах към Дабрия. Първо, спри да бърникаш в ума на най-добрата ми приятелка. Второ, какво правиш тук? И трето, много по-красива си описанието на Пач. Може би не трябваше да оставям това наблюдение за последно, но сега като бяхме на саме с Дабрия, нямах намерение да си играя игрички. Най-добре да минаваме направо към въпроса. Остата и се извив самодоволна усмивка. А ти си съвсем малко по-обикновена, отколкото те помня. Искаше ми се да бях облякла нещо по-изискано от широки дънки, тениска с апликация и военна шапка. Казах. Той те е преживял. Само за да сме наясно. Дабрия си гледаше маникюр, а преди да ме погледне през мигли. С очевидно съжаление тя каза. Искаше ми се да кажа, че и аз съм го преживяла. Нали ти казах? Помислих си ядно за пач. Несподелената любов е гадно нещо отбелязах. Той тук ли е? Дабри е изви врат, за да огледа тълпата. Не. Но мисля, че вече го знаеш, след като си решила да го следиш. Нещо покосливо премина през погледа и... О! Той е забелязал, не е било трудно, след като ясно си показала, че целта на живота ти е да му се нахвърлиш. Лека усмивка умекоти на мръщеното и изражение. Само да знаеш, ако пач държеше перото ми в себе си, нямаше да се подволмя да те смачкам. Пач може и да те пази в момента, но ако бях на твое място, не бих се отпускала. През годините си е създал доста врагове и не мога да ти опиша колко от тях биха желали да го окуват в ада. Не може да третираш хората по начина, по който той го прави, и да спиш спокойно, каза тя смразяваща нотка в гласа си. Ако иска да остане на земята, не трябва да се разсейвас. Тя ме огледа. Малки момиченца. Нуждае се от съюзник. Някой, който може да му пази гърба и който може да му бъде полезен. И си мислиш, че ти си въпросното момиче? Кипнах. Мисля, че трябва да дружиш със своя вид. Джеф не иска да е вързан. Само като те погледна, мога да кажа, че си го умотала. Той се промени, казах. Не е същият човек, който си познавала. Тя избухна в смях. Не мога да реша дали наивността ти е сладка или си придаваш. Важност. Джеф никога няма да се промени и не те обича. те за да се добре до черната ръка. Знаеш ли колко струва главата на Ханк Милър? Милиони. Джеф иска тези пари, колкото всеки друг паднал ангел дори повече, защото може да ги използва, за да се разплати с враговете си. И вярвай ми, като ти казвам, следват го по петите. Една крачка пред другите, защото има теб, наследницата на Ханк Милър. Можеш да се доближиш до черната ръка толкова, колкото падналите ангели само могат да си мечтаят. Не трепнах. Не ти вярвам. Знам, че искаш черната ръка, миличка. Също така знам и че искаш да си тази, която ще го унищожи. Нелесна задача, като се има предвид, че е нефилим, но да предположим, че е възможно. Наистина ли вярваш, че Джеф ще ти предаде ханг, когато може да го предостави на правилните хора и да получи чек за 10 милиона? Помисли си. След тези думи, Дабрия повдигна вежда и се сляста опата. Когато се върнах на бара, ви каза, не знам ти какво мислиш, но аз не харесвам това маце конкурира се за първото място с Марси в списъка ми за мръсници. Тя е по-зле, помислих си мрачно. Много по-зле. Като говорим за инстинкти, все още не съм решила какво мисля за един конкретен Ромео Казави. Седеше малко изправена на стола си. Проследих погледа й и видях, че гледа скот. Стърчеше над тълпата с една глава и си пробиваше път към нас. Косата му седеше като шапка, носеше скъсани дънки и прилепнала. Изглеждаше като басист на изгряваща рок банда. Ти дойде, каза закачливо и знаех, че е доволен. Не би го пропуснала за нищо на света, опитвайки се да прикрия факта, че упоритият му отказ да се крие не ми допада. С един бърз поглед към ръката му се виждаше, че не беше свалил пръстена на черната ръка. Скот, това е най-добрата ми приятелка Вискай. Не знам дали сте се запознавали официално. Ви разтърси ръката на Скот и каза, Радвам се да видя, че поне един човек в тази зала е по-висок от мен. Да, наследил съм ръста си от татко, каза Скот. Очевидно не бързаше да обясни. Обърна се към мен. Сега за бала. Утре в 9 ще пратя лимузина пред вас. Шофьорът ще те закара на бала и ще се срещнем там. Трябваше ли да взема от онези букетчета за китка? Напълно забравих. Ще ходите заедно на бала. Попита ви с вдигнати вежди, и двама ни изненадано. Искаше ми да се сритам, че съм забравила да й кажа. В своя защита имах много работи на главата. Като приятели, успокоия. Ако искаш да дойдеш, колкото повече, толкова по-весело. Да, но нямам време да си купи рокля, каза ви, като звучеше обезкоражена. Бързо измислих. Първото, което ще направим утре, ще е да отидем в коприне на градина. Има достатъчно време не хареса ли онази лилава рокля, която беше на манекена? Скот посочи за трамото си с палец. Трябва да загрявам. Ако останете след концерта, ще отидем зад сцената и ще ви разведа. С ви си разменихме погледи и разбрах, че оценката и за Скот се е вдигнала. Аз от друга страна се молех да живее достатъчно дълго, че да ни разведе. Скришо Кришо му гледах за Ханг, хората му или нещо друго, което може да е проблем. Сърпентина се качиха на сцената, настройваха различните китари и барабани. Скот се качи с тях на сцената и преметна ремъка на китарата си през рамо. Издрънка няколко ноти, захапа перцето си и си та наникаше в свой ритъм. Погледнах настрани и видях ви да потропва с крак в ритъм. Побутнах я слакът. Искаш ли да ми кажеш нещо? Тя се усмихна. Готин е. Мислех, че се почиваш от момчета ви ме сръчка по-силно. Не се прави на интересна. Просто казвам, ако се загаджим, ще ми пише балади и тем подобни. Признай си, няма нищо по-секси от момче, което пише музика. Мехе ме, измърморих. Мехе ме и на теб. На сцената една група от чантата на дявола помагаше за настройването на микрофоните и амперите. Един от групата беше стоеше на колене и залепеше кабели, когато спря, за да избърше подта от челото си. Очите ми съзряха ръката му и ме заля спомен, толкова силен, че едва не ме повали. Три думи бяха татуирани на ръката му като мантра студ, болка, мъчение. Не знаех какво значи тази комбинация от думи, но знаех, че и преди съм ги виждала. Сякаш завеси се отметнаха, за да ми позволят да си спомня, че съм виждала татуировката точно преди да бъде изхвърлена от колата на Ханг. Студ, болка, мъчение. Преди не се бях сетила, но сега бях убедена. Човекът от сцената е бил там, точно след катастрофата. Беше хванал китката ми, докато изпадах в безсъзнание и ме бе влачил през калта. Трябваше да е един от падналите ангели, които караха Ел Каминото. Докато стигах до това потрясаващо заключение, падналият ангел си изтупа ръцете и скочи от сцената, оглеждайки тълпата. Размени по някоя и друга дума с няколко души, докато се оттегляше към вътрешността на залата. Той сви към коридора, в който аз и Дабрия бяхме разговаряли. Отивам до туалетната. Запази ми място, извиках в ухото на ви. Минавайки през тълпата, сблъсквайки се с трима четирима около бара, последвах ангела по коридора. Стоеше в далечния му край, леко приведен напред. Обърна се и го видях в профил. Държеше за палка до цигарата, която придържаше между устните си издишвайки кълбо дим, той излезе навън. Дадох му няколко секунди преднина, след това отворих вратата и подадох глава навън. Няколко пушачи се размотаваха в уличката, но с изключение някой друг поглед, не ми обърнаха никакво внимание. Излязох навън, търсейки падналия ангел. Беше по средата на алеята, насочвайки се към улицата. Може би искаше да пуши сам, но имах усещането, че си тръгва. Претеглих вариантите си. Можех да изтичам вътре и да искам помощ от Ви, но не исках да я намесвам, ако имах такъв избор. Можех да се обадя на Пач за подкрепление, но докато го чаках да дойде, рискувах да изгубя падналия ангел. Или можех да използвам съвета на Пач, да обездвижа ангела, като се възползвам от белезите на крилете му, и после да се обадя за подкрепление. Реших да дам на Пач колкото се може повече предимства и да се надявам, че ще побърза. Разбрахме се да си разменяме обаждания и се ме се и само при спешни случаи, за да не оставяме никакви следи, които Ханг би могъл да намери. Ако това не беше спешен случай, не знаех кое ще е. Писах му се ме докато бързах по алеята зад чантата на дявола. Видях един от падналите ангели от катастрофата. Ще се целя в белезите на крилете му. На задната стена на обощарския магазин беше подпряна лопата за сняг, и без да се замисля, я взех. Нямах план, но ако се канех да обездвижа паднал ангел, се нуждаех от оръжие. Придържайки се на безопасно разстояние, го последвах до края на алеята. Той зави по улицата, хвърли цигарата си в буклука и набра номер на телефона си. Бях скрита в една сянка и дочух части от разговора. Свърших работата. Той е тук. Да, сигурен съм, че е той. Той затвори и се почеса по врата. Въздъхна раздразнено или примирено. Възползвайки се от начина, по който се беше замислил, се промъкнах зад него и забих лопатата странично. Тя се стовари в гърба му с повече сила, отколкото мислех, че притежавам. Точно където би трябвало да са белезите от крилете му. Падналият ангел залитна напред и падна на колене. Нанесох му втори удар с лопатата, този път по-уверено. След това трети, четвърти, пети. Тъй като знаех, че не бих могла да го убия, го фраснах свирепо по главата. Той се олюля и се строполи на земята. Побутнах го с обувката си, но беше в безсъзнание. Чух забързани стъпки и се обърнах, все още стискайки лопатата. Пач изскочи от тъмното. Беше останал без дъх от бягане. Погледна мен и после падналият ангел. Оправих се с него, все още шокирана, че беше толкова лесно. Пач нежно взе лопатата от ръцете ми и я остави на страна. Устните му се извиха в лека усмивка. Ангелче, този не е паднал ангел. Премигнах. Какво? Пач клекна до него, хвана тениската му и разкъса плата. Втренчих се в гърба на мъжа, гладък и мускулест. И не се виждаха белези от криле. Сигурна бях заекнах. Мислех си, че е той. Познах татуировката му. Пач вдигна поглед към мен. Той е нефилим. Нефилим, Току-що нападнах нефилим, пач преобърна тялото му, разкопча блузата му и заразглежда тялото му. По едно и също време, очите ни намериха знака точно под ключицата му. Свитият юмрук ни беше толкова познат. Знакът на черната ръка казах очудено. Мъжете, които ни нападнаха онзи ден и почти ни изхвърлиха от пътя, са били хора на Ханг. Какво значеше това? И как така Ханг бе допуснал такава груба грешка в преценката си, твърдеше, че са били паднали ангели. Звучеше толкова убеден. Сигурна ли си, че този е бил един от мъжете Фел Каминото? Па и пита пач. В мен се разрази гняв, когато разбрах, че са ме изиграли. О, сигурна съм. Глава 28. Ханг е нагласил катастрофата, казах супер тихо. Първоначално си мислех, че тя е осуетила плановете му, но нищо от онова не е станало случайно. Наредил е на мъжете си, да ни ударят и ми е втълпил, че са били паднали ангели. А аз съм била достатъчно глупава да му повярвам. Пач прехвърли тялото на нефилима зад един жив плед, скривайки го от улицата. Така няма да привличаме внимание преди да се събуди и обясни той. Той видя ли те? Не, изненадах го, казах разсеяно. Но защо Ханк е искал да блъснат колата му? Всичко изглежда толкова безмислено. Унищожиха колата му, след това го пребиха жестоко. Не разбирам. Не искам да те изпускам от поглед, докато не разберем какво става, каза Пач. Влез вътре и кажи на Ви, че не ти трябва превоз до Вас. Ще те взема от входа след 5 минути. Леко потърках ръце по раменете си, което ме накара да настръхна. Елас мен. Не искам да съм сама. Ами ако още от хората на Ханг са вътре, Пач издаде звук който не беше никак весел. Ако ви не види заедно, ще стане бъркотия. Кажи и, че си си намерила кой да те закара у вас и че ще и се обадиш по-късно. Ще съм точно до вратите. Няма да те изпускам от поглед. Няма да се върже. Много по-предпазлива е от преди набързо измислих решение. Тя ще ме закара и когато тръгне, ще те чакам на улицата пред къщи. Ханк е там, така че не приближавай повече, отколкото трябва пач ме придърпа за кратка, настоятелна целувка. Внимавай! В чантата на дявола се носеше глъчка на неодобрение. Хората мятаха салфетки и сламки по сцената. Една група зарецитира. Серпентина не струва, серпентина не струва. Запробивах си път към ви. Какво става? Скот изчезна. Стана и избяга. Групата не може да свири без него. Догади ми се. Избягал е. Защо? Можех да го попитам, ако го бях хванала. Скочи от сцената и избяга през вратите. Първоначално всички помислиха, че е шега. Трябва да се махаме, казах Тълпата няма да издържи още дълго. Амин каза ви, скачайки от стола си и насочвайки се към вратите. Когато пристигнахме в къщи, тя вкара колата си в алеята. Какво мислиш му стана на скот? Попитаме ви. Изкуших се да излъжа, но ми беше умръзнало да си играе игрички с нея. Мисля, че се е забъркал в неприятности, казах и. Какви неприятности? Мисля, че е направил някои грешки и е обидил неправилните хора. Ви изглеждаше объркана, след това скептична. Неправилни хора? Какви неправилни хора? Много лоши хора ви. Това беше единственото обяснение, от което се нуждаеше, не и трябваха повече обяснения. Ви обърна колата. Ами какво правим тук тогава? Скот е някъде там и се нуждае от помощта ни. Не можем да му помогнем. Хората, които го търсят, не са точно съвестни. Няма да се подвоумят да ни наранят. Но има някой, който може да помогне. И с малко късмет, ще успее да изведе Скот извън града, където ще е в безопасност. Скот трябва да напусне града, тук не е безопасно за него. Сигурна съм, че мъжете, които го търсят, ще очакват да опита да се измъкне, но Пач знае начини да ги заобиколи. Чакай, върни назад този откачалник ще помага на Скот. Гласът на ви се извиси и ме изгледа укорително. Майка ти знае ли, че пак се виждаш с него? Помисли ли си изобщо, че това е информация, която може би, може би трябваше да ми кажеш? През цялото това време те лъгах за него, преструвах се, че изобщо не е съществувал и всичко това, докато ти си се зарибявала с него зад гърба ми. Слушайки самопризнанията и, в които нямаше капка огризение, ервите ми избухнаха значи най-накрая си готова да говориш за пач. Да говоря? Да говоря? Излъгах, защото за разлика от онзи буклук, всъщност се интересувам какво ще стане с теб. Той не е наред с главата. Появи се и животът ти се промени. Също и моят, като сме на темата. Предпочитам да се разправам с банда престъпници, отколкото да се натъкна на пач в някоя тъмна уличка. Знае как да се възползва от хората и ми се струва, че отново прилага старите си номера отворих уста, толкова разстроена, че не можех да разплета мислите си. Ако го виждаше така, както аз, ако това стане някога, бъди сигурна, че ще си избуда очите. Опитвах се да запазя спокойствие. Ядосана или не, можех да съм разумна. Ти излага, ви. Погледна ме в очите и ме излага. Очаквах го от майка ми, но не и от теб отвори вратата. Как щеше да ми обясниш, когато си спомнех? Настоях. Надявах се да не си спомниш, ви вдигна ръце във въздуха. Ето, казах го. Беше си по-добре без паметта си, ако това значи да не помниш онзи ненормалник. Не мислеше ясно, когато беше с него. Все едно виждаше единия процент, който може би беше добро, и изпускаше останалите 99 чисто психопатско зло. Ченето ми увисна. Още нещо? Сопнах се. Не. Това обобщава чувствата ми по темата. Излязох от колата и тряснах вратата. Ви свали прозореца и подаде глава. Когато се осъзнаеш, имаш номера ми, извика. След това тя потегли и ускори към тъмнината. Стоях в сянката на къщата, за да се успокоя. Припомнях си някои от отговорите на Ви, когато се завърнах от болницата без грам памет и нервите ми заплашваха да експлодират. Доверявах и се. Разчитах да ми каже това, което не знаех. И най-лошото съдействала си е с майка ми бяха използвали загубата на паметта ми, за да не мога да достигна до истината. Заради тях ми отне много повече време да открия пач. Бях толкова едосана, че почти забравих, че казах на пач да се срещнем на улицата. Обоздавайки гнева си, изхвърчах от къщата, оглеждайки се за пач. Докато сянката му се появи в сенките отпред, по-голямата част от гнева ми се беше оталожила, но все още не бях готова да се обадя на ви и да искам прошка. Пач беше паркирал до пътя, яхнал стар мотор, Харли Дейвидсън. Усетих промяна, когато го видях. Нещо опасно и примамливо отекна във въздуха като оголена жица. Спрях само при вида му. Сърцето ми забавяше ритъм, сякаш той го стискаше, командвайки ме по неговите си тайни начини. Вярвах го. Огрян от лунна светлина, изглеждаше точно като престъпник. Подаде ми каска, докато се качвах. Къде е тахото? Попитах. Наложи се да го зарежа. Твърде много хора знаеха, че го карам. Включително мъжете на ханг. Паркирах го на едно изоставено поле. Сега един бездомник на име Чеймбърс живее в него. Въпреки настроението си, отментнах глава назад и се засмях. Пач повдигна вежди въпросително. След вечерта, която прекарах, имах нужда от това. Той ме целуна, след това закопча кришката на каската под брадичката ми. Радвам се, че мога да помогна, ангелче. Ще те закарам у дома. Независимо, че беше дълбоко под земята, в студиото на Пач беше много топло, когато пристигнах. Зачудих се дали мястото се отоплява от тръби, криволичещи под Делфик. Също така имаше и камина, която Пач запали. Той взе пълтото ми и го остави в килера до флоето. Гладна ли си? Попита. Сега аз повдигнах вежди изненадано. Купил си храна? За мен, беше ми казал, че ангелите не усещат вкус и не се нуждаят от храна, което правеше пазаруването излишно. Има магазин за органични храни, точно до изхода на магистралата. Не мога да си спомня, кога за последен път съм ходил да си купувам храна, усмивка озари очите му. Може да се разчувствам. Отидох в кухнята, в която имаше блестящи уреди от неръждаема стомана, плотове от черен гранит и шкафове от орехово дърво. Мъжествено и лъскаво. Първо отидох до хладилника. От едната страна имаше бутилки с вода, спанак и рукола, гъби, корен от джинджифил, кашкавали и сирена, въстъчено масло и мляко. От другата крем вирши колбаси, кола, кофички с шоколадов пудинг и сметана. Опитах се да си представя как пач бута пазарска количка в магазин, хвърляйки храна в нея. Само така можех да предотвратя да се засмея. Грабнах една кофичка с пудинг и предложих и на Пач, но той поклати глава в отказ. Седна на един от високите столове, облягайки се на плота. Изглеждаше замислен. Помниш ли нещо друго от катастрофата преди да припаднеш? В шкафа намерих лъжица и опитах от пудинга. Не намръщих се, но това може да значи нещо. Стана точно преди обяд. Първоначално помислих, че съм била в безсъзнание само няколко минути но когато се събудих в болницата беше вечер. Това значи, че ми липсват около 6 часа. Та, как да разбера какво е станало през това време? С Ханг ли съм била? Или съм лежала в безсъзнание в болницата? В очите на пач съзрях тревога. Знам, че това няма да ти хареса, но ако Дабрия се доближи до Ханг, може да разбере нещо. Няма да може да види миналото му, но ако все още притежава силите си и може да види бъдещето му, може да ни даде насоки за това какво е намислил. Каквото и да му предстои в бъдещето, зависи от миналото му, но няма да е лесно Дабрия да се доближи до него. Той е внимателен. Когато излиза има поне две дозини мъже около себе си, като непробиваема бариера. Дори когато е в твоята къща, хората му са отвън. Пазят вратите, ходят из полето и патрулират на улицата. Това беше ново за мен и само ме накара да се чувствам още поедосана. Като говорим за Дабрия, тази вечер беше в чантата на дявола, казах, опитвайки се да звуча безгрижно. Беше достатъчно любезна да ни се представи. Наблюдавах пач внимателно. Не знаех за какво точно. Беше едно от онези неща, които забелязваш, когато видиш. За негово щастие и мое раздразнение, не показа никаква емоция или интерес. Каза, че има награда за главата на Ханг, продължих. Минус 10 милиона долара за първия паднал ангел, който го предаде. Каза, че има хора, които не искат Ханк да води нефилимски бунт. Не ми каза нищо конкретно, но мисля, че мога да се досетя и сама. Няма да се изненадам, ако има някой и друг нефилим, който не иска Ханк да управлява. Нефилими, които предпочитат да го видят окован с прях, за да има повече ефект. Нефилими, които готвят преврат. Минус 10 милиона звучат горе-долу добре отново го каза, без никакво чувство. Пач, ще ме предадеш ли? Той мълча за една дълга секунда и когато заговори думите му вибрираха от лек присмех. Осъзнаваш какво иска Дабрия, нали? Тази вечер те е последвала в чантата на дявола с една цел да ти втълпи, че искам да те предам. Каза ли ти, че съм си изгубил парите на комар и че 10 милиона ще са огромно изкушение? Не, по лицето ти разбирам, че не е било това. Може би ти е казала, че имам жени на всеки ъгъл на света и че ще използвам парите, за да предотвратя да не се тълпят около мен. Ревността е повече по нейния вкус, което ме кара да мисля, че или съм познал, или съм близо. Повдигнах брадичка, използвайки отбрана, за да замаскирам несигурността си. Каза, че имаш дълъг списък с врагове и смяташ да им се разплатиш с парите. Пач се разсмя. Имам дълъг списък с врагове, това не го отричам. Мога ли да се разплатя на всички с 10 милиона? Може би, а може би не, но не е това целта. От доста време винаги съм една крачка пред враговете си и възнамерявам така да си остане. Да имам главата на Ханг на Тепсия означава много повече за мен, отколкото някакъв чек. Когато разбрах, че и ти искаш същото, това само засили решението ми да открия начин да го убия. Независимо дали е Нефилим или не, не бях сигурна какво да отговоря. Пач беше прав. Ханг не заслужаваше да прекара остатъка от живота си в отдалечен затвор. Беше разрушил живота и семейството ми и всичко различно от смърт би било твърде добро наказание. Пач докосна устните си с пръст, за да замълча. След секунда се чу леко почукване на вратата. Погледнахме се и пач проговори в ума ми. Не очаквам никого. Отиди в спалнята и затвори вратата. Кимнах за да знае, че съм го разбрала. Придвижвайки се тихо, прекусих студиото и се затворих в спалнята на пач. Чух неговия гръмък смях през вратата. Следващите му думи бяха примесени с заплаха. «Какво правиш? Не е ли удобно?» попита приглушен глас. Женски и странно познат. Ти го каза, не аз. Важно е. Я досах се, когато разбрах, коя е посетителката. Дабрия се беше изтърсила, без да предупреди. Имам нещо за теб, каза на Пач. Гласът ти беше твърде гладък, твърде примамлив. Обзалагам се, че е така, помислих си цинично. Бях изкушена да изляза и топло да я приветствам, но се спрях. Ако не знаеше, че слушам, щеше да се разприказва. Позволих на възможността да получим информация да надделее над гордостта ми. Имахме късмет. Черната ръка се свърза с мен по-рано тази вечер, продължи Дабрия. Искаше да се срещнем и бе готов да даде доста пари, и аз се съгласих. Искал е да прочетеш бъдещето му, констатира Пач. За втори път през последните два дни. Доста е находчив. Старателен, но не толкова внимателен, както преди. Прави дребни грешки. Този път не довлече охраната си. Каза, че не искал разговорът ни да се слуша. Нареди ми да прочета бъдещето му за втори път, за да е сигурен, че двете версии съвпадат престорих се, че не съм обидена, но знаеш, че не обичам да се съмняват с мен. Какво му каза? Обикновено виденията ми са конфиденциална информация. Но бих могла да сключа сделка, каза тя с флиртаджийски глас. Какво ще предложиш? Конфиденциална информация? То е специален случай, не мислиш ли? Колко? Попита пач. Който първи спомене, сума губи. Ти ме научи на това. Стори ми се, че чух как пач върти очи. Минус 10 000, минус 15 000, минус 12 000. Не си насилвай късмета. Винаги е забавно да се прави бизнес с теб, Джеф, точно както в старите времена. Бяхме страхотен екип. Сега аз вратнах очи. Почвай да говориш нареди Пач. Видях, че умира и му го казах в прав текст. Не можах да му дам подробности, но му казах, че скоро на света ще има един нефилим по-малко. Започвам да си мисля, че изразът безсмъртен се използва грешно. Първо Чонси, сега Ханк. Той как реагира? Не реагира. Тръгна си без да каже нищо. Нещо друго. Трябва да знаеш, че има архангелска огърлица. Усетих, че я носи. Зачудих се дали това означаваше, че Марси е успяла да задигне огърлицата на Пач от мен. Бях я поканила, за да изберем бижута за роклята ми, но странно защо не прие. Разбира се, не бих се очудила, ако Ханк и бе дал ключ за къщата и и бе наредил да влезе в стаята ми, докато ме няма. Нали не познаваш бивши архангели, на които да им липсва огърлица? Спекулативно попита Дабрия. Утре ще ти преведа парите, отговори ме копач. За какво му е на Ханк архангелска огърлица? Докато излизаше, чух, че каза на шофьора си да го закара до склада. Какво има в този склад? Притисна го Дабрия. Ти си гадателката, каза леко развеселен. Звънтящия и грив смях на Дабрия се разля из студиото. Може би трябва да погледна в твоето бъдеще. Може би засяга и моето. Това ме свали на земята. Излязох, усмихвайки се. Здрасти, Дабрия! Каква приятна изненада! Тя се обърна и по лицето й се четеше ярост, докато очите й ме оглеждаха. Протегнах ръце над главата си. Спях и сладкият ти гласец ме събуди. Пач се усмихна. Мисля, че си се срещала с гаджето ми. Нали, Дабрия? О, срещали сме се, казах игриво. За щастие оживях да разкажа за това. Дабрия отвори уста и я затвори. Бузите й порозовяха. Оказва се, че Ханг се е добрал до архангелска огърлица, каза ми Пач. Интересно как е станало. Сега трябва да разберем какво възнамерява да прави с нея, каза той. Ще си взема якето. Оставаш тук, Ангелче каза с глас, който не ми хареса. Не се случваше често да крие емоциите си, но го каза с твърдост и известно притеснение. Сам ли ще ходиш? Първо, Ханг, не бива да ни вижда заедно. Второ, не ми се нрави идеята да те въвличам в нещо, което може да се обърка бързо. Ако ти трябва още една причина, обичам те. За мен това е непозната територия, но трябва да знам, че в края на нощта ще има при кого да се прибера. Примигнах. Никога не бях чувала пач да ми говори по подобен начин. Но не можех да просто да го оставя да го направи. Ти обеща, казах. И ще спазя обещанието си. Отговори, докато обличаше якето си. Дойде до мен и опряче лов моето. Да не си посмяла да излезеш, ангелче. Ще се върна веднага, щом мога. Не мога да позволя на Ханг да сложи огърлицата на архангела преди да разбера какво иска. Ако излезеш си лесна мишена. Вече има едно нещо, което иска. Нека не му даваме две. Ще прекратим това веднъж за винаги. Обещай ми, че ще останеш тук. Където ще знам, че си в безопасност, каза на глас. Другият вариант е Дабрия да остане тук и да се прави на куче пазач. Той повдигна вежди сякаш, питаше, е, какво избираш? С Дабрия си разменихме поглед и никоя не изглеждаше доволна. Побърза и казах. Глава 29. Крачех из студиото на пач, и се опитвах да се спра да не изтичам след него. Той ми беше обещал, беше ми обещал, че няма да нападне Ханг сам. Това беше моя битка точно толкова, колкото и негова. Даже повече, предвид хилядите начини, по които ме бе карал да страдам, си бях спечелила правото да раздавам правосъдие. Пач беше казал, че е открил начин да убие Ханг и исках аз да съм тази, която да го изпрати в следващия му живот, където делата, които е извършил, ще го преследват вечно. В мислите ми се промъкна съмнение. Дабрия беше права. Пач се нуждае от парите. Ще предаде ханг на правилните хора, ще ми даде част от парите и ще сме квит. Между моленето за разрешение и искането на прошка, пач твърдо се придържаше към второто. Сам го бе казал. Облегнах се на облегалката на дивана на пач и вдишах дълбоко, за да се успокоя. Измислях си различни начини, как да го вържа и измъчвам ако се върне без ханг, влачайки го жив. Телефонът ми извъня и се разрових из чантата си, за да отговоря. Къде си? В слушалката се чуваше накъсано, тежко дишане. Преследват ме Грей. Видях ги в чантата на дявола. Мъжете на Ханг. Избягах. Скот. Не беше гласът, който очаквах, но в никакъв случай не беше маловажен. Къде си? Не искам да го казвам по телефона. Трябва да се махна от града когато отидох на автогарата, мъжете на Ханг бяха там. Те са навсякъде. Той има приятели в полицията и си мисля, че им е дал моя снимка. Двама полицаи ме подгониха в един магазин, но избягах през задната врата. Трябваше да оставя чарджера. Пеша съм. Трябват ми пари, колкото можеш да намериш. Също и боя за коса и нови дрехи. Ако можеш да прежалиш Фолксвагена, ще го взема. Ще ти се разплатя, Веднага, що мога. Можеш ли да дойдеш скривалището ми след 30 минути? Какво можех да кажа? Пач ми беше казал да стоя тук. Но не можех просто да си седя и нищо да не правя, докато времето на Скот изтича. Ханк беше в склада и нямаше да има по-удобно време да опитам да изкарам Скот от града. Наистина, максимата моли за прошка по-късно бе по-добра. След 30 минути съм там, казах на Скот. Помниш ли пътя? Да, малко или повече. Веднага щом затворих, прекусих студиото на Пач. Отварях и затварях гардероби, хващах каквото сметнах за полезно на Скот. Дънки, тениски, чорапи, обувки. Пач беше с няколко сантиметра по-нисък от Скот, но щяха да свършат работа. Когато отворих стария махагонов гардероб в спалнята на Пач, трескавото ми търсене се забави. Стоях на едно място, поемайки гледаката. Гардеробът на пач беше безупречно организиран. По рафтовете имаше сгънати памучни панталони, а ризи висяха под дървени закачалки. Имаше три костюма, един специално ушит черен, с тесни ревери, един луксоозен, риран, нюман и един тъмносив с шеф жакард В едно малко коще държеше копринени носни кърпички. В едно чекмедже имаше много редове с копринени вратовръзки във всички цветове, от червени до розови и черни. Обувките му варираха от черни маратонки за джогинг до кецове конверс и италиански му касини. Имаше дори леко големи джапанки от набук. Миризмата на кедър се носеше из въздуха. Не беше точно това, което очаквах. Изобщо. Пач, който аз познавах, носеше дънки, тениски и стари бейсболни шапки. Зачудих се дали някога ще видя тази страна на Пач, зачудих се дали различните лица на пач изобщо имат край. Колкото повече си мислех, че го познавам, толкова повече се задълбочаваше мистерията. След като тези мисли изкочиха в главата ми, още веднъж се зачудих дали пач няма да ме предаде тази вечер. Не ми се искаше да го вярвам, но истината беше, че нямаше гаранция. Отидох в банята и метнах самобрасначка, сапун и крем за бръснене в един сак. Също и шапка, ръкавици, и огледални слънчеви очила. В кухненските чекмеджета намерих няколко фалшиви лични карти и ролка с пари, наброяващи повече от 500 долара. Пач нямаше да се зарадва, че парите му са отишли при Скот, но предвид обстоятелствата, щях да пледирам, че съм действала като Робин Худ. Нямах кола, но пещерата на Скот не беше на повече от 3 км от Делфик, така че се затичах леко. Придържах се към пътя и междувременно нахлузих горницата, която взех от пач през главата си. Колите бавно се изнизваха от увеселителния парк, докато приближаваше полунощ. Въпреки че няколко човека ми свирнаха с клаксоните, не привличах много внимание. Светлините от парка намаляваха и пътят завиваше към магистралата. Прескочих парапета и се насочих към плажа. Поздравих се, че съм се сетила да си взема фенерче, насочих лъча към скалите и започна най-трудната част от пътя. По моя преценка минаха 20 минути. След 30, идея си нямах къде съм. Обстановката се беше променила съвсем малко и черният, и скрящ океан се простираше безкрайно напред. Не смеех да извикам името на Скот, защото се страхувах, че мъжете на Ханг някак си са го проследили и също го търсят. Въпреки това обаче от време на време спирах и осветявах плажа, за да сигнализирам на Скот къде съм. След 10 минути от скалите се чу странен птичи писък. Спрях и се заслушах. Чу се отново, този път по-силно. Насочих лъча на фенера по посока на звука и след секунда Скот изсъска. Спри светлината. Изкатерих се по скалите, а Сака се люшкаше до бедрото ми. Съжалявам, че закъснях, казах на Скот. Хвърлих Сака в краката му и седнах да си поема въздух. Когато се обади, бях в Делфик. Фулксвагена не е при мен, но ти донесох дрехи и зимна шапка, за да ти крия косата. Също и 500 долара в брой. Това е най-доброто, което успях да направя. Бях сигурна, че Скот ще ме попита откъде съм взела всички тези неща за толкова кратко време, но ме свари неподготвена, когато ме прегърна и измърмори в ухото ми. Мерси, Грей, ще се оправиш ли? Прошепнах. Нещата, които донесе, ще са ми от полза. Мога да изчезна от града, ако те помоля преди това да направиш нещо за мен, ще го обмислиш ли? Когато привлякох вниманието му си поех въздух, за да събера кораж. Изхвърли пръстена на черната ръка. Хвърли го в океана. Премислих го. Пръстенът те дърпа към Ханг. Направил му е някакво заклинание и всеки път, щом го сложиш, му дава сила на теб, бях сигурна, че пръстенът е обвързан с дяволския занаят и колкото подълго стоеше на пръста на Скот толкова по-трудно щеше да ми бъде да го убедя да го свали. Това е единственото обяснение. Обмисли го. Ханг иска да те намери. Иска да те изкара от скривалището ти. И пръстенът върши чудесна работа. Очаквах да ми се противопостави, но унилото му изражение ми казваше, че дълбоко в себе си беше достигнал до същото заключение. Просто не е искал да го признае. А силите не си струват. Изкарат три месеца, разчитайки само на собствените си сили. Каквото и заклинание да е направил Ханк на пръстена, не е добро. Толкова важно ли е за теб? Попита тихичко Скот. Ти си важен за мен. А ако откажа, ще направя всичко по силите си, за да го сваля от ръката ти. Не мога да те победя в битка, но няма да мога да си простя, ако поне не опитам. Скот и сумтя меко. Ще се биеш с мен ли, Грей? Не ме карай да ти го доказвам. За мое изумление, Скот свали пръстена. Държеше го между пръстите си и го гледаше мълчаливо. Това е момент за снимка, каза той и хвърли пръстена към вълните. Издишах. Благодаря ти, Скот. Още някоя молба за последния момент? Да, върви, казах му, опитвайки се да не звуча толкова тъжно, колкото се чувствах. Невероятно, но не исках да си тръгва. Ами ако това беше сбогуване за винаги, мигах бързо, за да не позволя на сълзите да потекат. Той духна на ръцете си, за да ги стопли. Можеш ли от време на време да проверяваш майка ми, да я проверяваш дали се държи? Разбира се. Не бива да й казваш за мен. Черната ръка ще я остави на мира, ако смята, че няма какво да му каже. Ще се погрижа да е в безопасност, побутнах го весело. Сега се махай от тук, преди да си ме разревал. Скот стоеше неподвижно и имаше нещо странно в погледа му. Изглеждаше неспокоен, но не точно имаше повече очакване и по-малко безпокойство. Наведе се и мецелуна, устните му нежно се затвориха върху моите. Бях твърде изумена да направя каквото и да е, освен да го оставя да свърши. Беше добър приятел, каза. Благодаря, че ми пази гърба. Докоснах устните си с ръка. Имаше толкова много заказване, но не намирах правилните думи. Вече не гледах скот, а зад него. Към редицата нефилими, катерещи се по скалите бяха си извадени оръжия и злобните им очи бяха приковани в нас. Горе ръцете, горе ръцете. Те изкрещяха командата, но думите се заплетоха в ума ми, сякаш се чуваха на забавен каданс. Чух странно жужене, което се извиси до рев. Видях ядосаните им устни да се движат, а оръжията им блестяха на лунната светлина. Плъзнаха от всички посоки и ни обградиха с скот в малко кръгче. Искрицата надежда в погледа на Скот бе изместена от ужас. Той пусна сака и сложи ръце на тила си. Твърд предмет, или може би лакът или юмрук, и свистя в нощния въздух и се стовари в черепа му. Когато Скот рухна, все още се опитвах да намеря думи. Не можех да изкарам дори писък. Накрая единственото между нас беше тишината. Глава 30 Вкараха ме в багажника на Ауди 6 свързани ръце и очи. Бях крещяла жестоко, но където и да ме караше шофьорът, беше отдалечено. Дори веднъж не се опита да ме накара да млъкна. Не знаех къде е Скот. Нефилимите на Ханг ни бяха обградили на плажа и ни завлякоха в различни посоки. Представях си Скот Окован в подземен затвор, оставен на яроста на Ханг. Започнах да блъскам с крака по багажника. Претърколих се, виках и крещях, след това се задвих и изпаднах в ридания. Най-накрая колата намали и двигателят изгасна. Чуха се стъпки по чакъл, отключване на ключалка и багажникът се отвори. Два чифта ръце ме изкараха и грубо ме пуснаха на земята. Краката ми бяха изтръпнали и по ходилата ми се забиваха иглички. Къде я искаш, Блейкли? Попита един от похитителите ми. Съдейки по гласа му, не беше на повече от 18 или 19. Съдейки по силата му, спокойно можеше да е направен от стомана. Вътре, каза мъж, вероятно Блейкли. Прекараха ме нагоре по една рампа и после през врата. Вътре беше хладно и тихо. Въздухът миришеше на бензин и смазка. Зачудих се дали не сме в един от складовете на Ханк. Наранявате ме, казах на мъжете от двете си страни. Очевидно е, че няма да отида никъде. Не може ли поне да ми отвържете ръцете, без да кажат и дума, ме забутаха нагоре по някакво стълбище и после през стара врата? Бутнаха ме да седна на сила на сгъва и мъ метален стол и вързаха глезените ми към краката му. Няколко минути след като си тръгнаха, вратата отново се отвори. Дори преди да заговори, знаех, че е Ханк. Миризмата на одеколона му ме изпълни с паника и погнуса. Бързите му пръсти развързаха превръзката на очите ми и тя се спусна на врата ми. Премигнах, оглеждайки тъмната стая. Освен маса за карти и втори сгъваем стол – беше празна. Какво искаш? Казах с леко треперещ глас. Той придърпа втория стол и седна срещу мен. Да поговорим. Не съм в настроение, но все пак благодаря от всякох. Той се наведе към мен и бръчките по лицето му се задълбочиха, когато присви очи. Знаеш ли кой съм аз, Нора? Капчици пот избиваха от всяка моя пора. Какво ми хрумва най-напред? Ти си гаден, лъжлив, манипулативен, безполезен, малък. Ръката му замахна, преди да успея да я видя. Удари ме по бузата силно. Дръпнах се твърде шокирана, за да заплача. Знаеш ли, че аз съм биологичният ти баща? Попита. Тихият му глас беше изнервещ. Баща е толкова случайна дума. Смота няко от друга страна. Ханг кимна леко. Тогава нека те попитам нещо. Така ли се говори на един баща? Сега сълзите избиха. Нищо което си направил, не ти дава право да се наричаш мой баща. И така да е. Ти си моя кръв, носиш знака ми, повече не мога да го отричам, Нора. Нито ти можеш да отричаш съдбата си. Повдигна храмо, но не беше достатъчно за да си избърша носа. Съдбата ми няма нищо общо с твоята. Когато си ме изоставил като бебе, си загубил правото си да имаш думата в живота ми. Независимо какво мислиш, аз съм активно свързан с всеки един аспект от живота ти от деня, в който се роди. Отказах се от теб, за да те предпазя. Трябваше да жертвам семейството си заради падналите ангели. Прекъснах го с пренебрежителен смях. Не започвай да се правиш на жертва. Стига си обвинявал падналите ангели за изборите си. Ти си решил да ме оставиш. Може би тогава ти е покало за мен, но сега те е грижа единствено за обществото ти от Нефилими. Ти си фанатик вината е изцяло твоя. Той присви усни. Би трябвало да те убия за това, че се подиграваш на мен, на обществото ми, на цялата нефилимска раса. Ами, направи го най-накрая и Ярост засенчваше страха ми. Ханг бръкна в сакото си и извади дълго черно перо, което много приличаше на онова, което бях скрила в чекмеджето си. Един от съветниците ми намери това в спалнята ти. Перо отпаднал ангел. Представи си колко се изненадах, когато научих, че собствената ми дъщеря поддържа връзка с врага. Направи ме на глупак. Изглежда, ако се мотаеш около паднали ангели, достатъчно прихващаш склонността им към измама. Пач ли е падналият ангел? Попита без заобикалки. Параноята ти е забележителна. Намерил си перо, докато си ровил в шкафовете ми. Ей, какво доказва това? Че си извратеняк? Той се облегна назад, и кръстоса крака. Наистина ли искаш да се държиш така? Не се и съмнявам, че е пач. Онази вечер го усетих в стаята ти. От известно време го усещам по теб. Иронията е, че ме разпитваш, когато знаеш повече от мен. Може би трябва да си раменим местата, предложих. О, и чие перо очакваш да повярвам, че е било в чекмеджето ти? попита леко развеселен. Ти знаеш, колкото и аз, казах пренебрежително. Намерих перото на гробището. След като ме заряза там. На лицето му се изписа зла усмивка. Мъжете ми му откъснаха крилете на същото гробище. Смея да кажа, че това е негово перо. Преглътнах дискретно. Ханг държеше перото на пач. Не знаех дали той знае какви сили му дава то над пач. Можех само да се моля да не знае. Опитвайки се да се отърся от ужасната мисъл, казах: Знам, че си инсценирал катастрофата. Знам, че твоите мъже са ни ударили. Защо беше този цирк? Превъзходството, което блестеше в усмивката му, ме притесняваше. Това беше следващото, което исках да обсъдим. Докато беше в безсъзнание, ти прелях кръв. Каза просто. Вкарах във вените ти моята кръв Нора. Чиста нефилимска кръв. Между нас настъпи крехко мълчание. Такъв вид операция не е правена никога преди, не и е успешно. Но намерих начин да променя законите на Вселената за сега нещата се развиват по-добре, отколкото очаквах. Трябва ли да ти казвам, че най-големият ми страх бе, че кръвопреливането можеше да те убие на място? Опитах се да отговоря, за да придам смисъл на ужасиите, които ми говореше, но бях объркана. Преливал ми е кръв. Защо? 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 Това обясняваше защо се чувствах толкова странно в болницата. Обясняваше защо Ханки изглеждаше толкова претрепан и изтощен използвал си дяволския занаят, за да го сториш, обявих нервно. Той повдигна вежда. Значи си чувала за занаята? Ангелът се е досетил, предположи, но не изглеждаше никак доволен. Защо си ми преливал кръв? Премятах възможностите в ума си, трябвала съм му за жертвоприношение, за двойник, за експеримент. Ако не беше едно от тези, тогава за какво? Във ти тече моята кръв от деня, в който майка ти те роди. Но тя не беше достатъчно чиста. Не беше Нефилим първо поколение, а трябваше да си чистокръвна Нора. Сега си толкова близо. Остава само да дадеш обед за промяна пред Рая и Ада. Когато се закълнеш, трансформацията ще бъде завършена. Бавно осъзнах какво казва и ми се догади. Мислиш си, че можеш да ме превърнеш в един от послушните си Нефилимски войници с промити мозъци. Яростно се замятах на стола, опитвайки да се освободя виждал съм пророчество, предсказващо смъртта ми. Използвах устройство, омагиосано с дяволския занаят, за да погледна в бъдещето си и за всеки случай се допитах до втори човек. Едва го чувах. Бях разгневена от признанието му, което ме изпълваше с ярост. Ханк ме бе осквернил по най-лошия възможен начин. Беше се намесил в живота ми, опитвайки се да ме променя и моделира, както му е угодно беше инжектирал във вените ми своята подлост и кръв на убиец. Ти си нефилим, Ханк. Не можеш да умреш. Ти не умираш. Колкото и да ми се иска да можеш, добавих злобно. И устройството, и бивш ангел на смъртта го предсказаха. Предсказанията им съвпаднаха. Не ми остава много. В последните си дни на земята ще те обучавам как да предвождаш армията ми срещу падналите ангели каза с наченки на примирение всичко си дойде на мястото. Планираш всичко това заради казаното от Дабрия, тя няма дарба. Трябват и пари. Не може да предсказва бъдещето по-добре от теб или мен. Някога да ти е хрумвало, че в момента ти се смее. Съмнявам се, каза сухо. Сякаш знаеше нещо, което аз не знаех. Имам нужда да си чистокръвен нефилим нора. За да командваш армията ми. Да предвождаш хората ми. Да застанеш като достойна моя наследница, и да освободиш всички нефилими. След тидния чевшан ще бъдем господари сами на себе си, няма да сме подвластни на падналите ангели. Ти си откачен, няма да направя нищо за теб. И със сигурност няма да ти се закълна. Ти носиш знака. Ти си предопределена. Наистина ли смяташ, че искам ти да си водач на всичко, което съм създал? Попита с твърд глас. Ти не си единствената, която няма избор. Съдбата ни избира, не обратното. Първо беше Чонси. След това аз. Сега отговорността пада върху теб. Гледах го и вложих цялата си омраза зад думите си. Искаш твой роднина да води армията ти? Вземи Марси. Тя обича да се разпорежда с хората. Ще е идеална за това. Майка й е чистокръвен Нефилим. Това не го очаквах, но още по-добре. Не прави ли това Марси чистокръвна? Едно, малко три от расисти. Смехът на Ханг звучеше изморен никога не сме очаквали Сузана да зачене. Чистокръвни нефилими не се чифтосват успешно. От самото начало разбрахме, че Марси е чудо и че няма да живее дълго. Тя не носеше белега. Винаги е била дребна, крехка и се е борила да оцелее. Не й остава много. И двамата с майка и го усещаме. Взрив от спомени избухна в подсъзнанието ми. Спомних си, че и преди съм говорила за това. За това как да убия нефилим. За принасянето в жертва на потомък, който не е навършил 16 години. Спомних си собствените си съмнения, защо биологичният ми баща се е отказал от мен. Спомних си. Точно в този момент всичко се изясни. Затова не си си правил труда да криеш Марси от Риксън. Затова си се отказал от мен, а си запазил нея. Никога не си смятал, че ще доживее достатъчно, че да я принесеш в жертва. Аз, от друга страна, имах всичко нефилимския знак на Ханг. И отличен шанс за оцеляване. Като бебе са ме скрили, за да не ме принесе Риксън в жертва. Но по ирония на съдбата, сега Ханк искаше аз да водя неговата революция. Стиснах очи, опитвайки се да блокирам истината. Нора каза: Ханк, отвори очи. Погледни ме. Поклати глава. Няма да се закълна. Няма да го направ сега, нито след 10 минути, нито никога. Носът ми течеше но не можех да го изтрия. Не знаех дали това бе по-унизително или фактът, че устната ми трепереше. Възхищавам се на смелостта ти, каза с неочаквано нежен глас. Но има много видове смелост и тази не ти приляга. Подскочих, когато прибра един кичур коса, за тохото ми почти бащински жест. Закълни се да станеш чистокръвен нефилим, за да командваш армията ми и ще пусна теб и майка ти. Не искам да те наранявам, Нора изборът е твой. Закълни се и може да приключим още тази вечер. Всичко ще премине. Той развърза възлите на китките ми и въжето тупна на пода. Ръцете ми трепереха, когато ги положих с скута ми, но не от липсата на кръвообращение. Беше казал нещо друго, което ме изпълни следен ужас. Майка ми? Точно така. Тя е тук. Спи в една от стаите на долния етаж. Ужасното смъдене се завърна в очите ми. Наранилия, Вместо да ми отговори, той каза, аз съм черната ръка. Заед човек съм и честно казано, най-малко искам да съм тук тази вечер. Това е последното нещо, което искам да правя. Но ръцете ми са вързани. Ти притежаваш сила. Положи клетвата и с майка ти ще си тръгнете заедно. Някога обичал ли си я? Той премигна от изненада. Майка ти ли? Разбира се, че я обичах. През един даден период я обичах страшно много. Сега светът е различен. Вижданията ми се промениха. Трябваше да жертвам собствената си любов за доброто на цялата ми раса. Ще я убиеш, нали? Ако не се закълна, ще направиш точно това. Животът ми се определя от трудни избори. Няма да спра да ги вземам точно тази вечер, каза са за обикалки, които обаче не оставиха в мен никакво съмнение. Нека я видя. Ханг направи жест към ред прозорци в другия край на стаята. Изправих се бавно, оплашена от това, в какво състояние ще я заваря. Когато погледнах през прозорците, осъзнах, че съм в някакъв офис, от който имаше гледка към склада долу. Майка ми беше свита на едно походно легло и докато спеше, я пазеха трима въоръжени нефилима. Чудех се дали и нейната, както моята преценка за Ханк се изяснява в съня и дали го вижда като чудовището, което е. Чудех се дали, когато напусне живота и, и не може да я контролира, щеше да го види по начина, по който го виждах аз. Отговорите на тези въпроси ми дадоха коража да се изправя срещу Ханг. Преструвал си се, че я обичаш, за да се добереш до мен. Всички тези лъжи за един единствен миг. Студено ти е, каза спокойно Ханг. Уморена си и гладна. Положи клетвата и да приключваме. Ако се закълна и ти оживееш, както предполагам ще стане, искам да дадеш клетва на свой ред искам да напуснеш града и да изчезнеш от живота на майка ми завинаги. Дадено. И преди това искам да се обадя на пач. Той избухна в смях. Не. Макар да виждам, че най-накрая си признаваш за него. Можеш да му съобщиш, след като се закълнеш. Не беше неочаквано. Но трябваше да опитам. Вложих възможно най-много съпротива в думите си. Няма да положа клетвата, заради теб погледнах към прозореца още веднъж. Но ще го направя заради нея. Трябва да се порежеш нареди ми Ханг, подавайки ми сгаваем нож. Закълни се в кръвта си, че ще станеш чистокръвен нефилим и че ще водиш армията ми след моята смърт. Ако нарушиш клетвата, признаваш наказанието си. Твоята смърт и тази на майка ти. Погледнах го. Сделката не беше такава. Сега е такава. И изтича след 5 секунди. Следващото, което ще включа, ще е смъртта на приятелката ти. Ви. Гледах го с ярост и недоверие, но това бе най-лошото, което можех да направя. Беше ме приклещил. Първо ти наредих. Ако не беше решителното му изражение, щях да кажа, че изглежда засрамен. Пробождайки кожата си, той каза: Ако доживея до следващия месец, се заклевам да напусна Coldwater и никога повече да не влизам в контакт с теб или майка ти. Ако наруша тази клетва, нареждам на тялото си да се превърне в пръст. Взех острието и го притиснах към дланта си, оставяйки да капнат няколко капки кръв, както си спомних да прави пач в памета си. Изрекох тиха молитва, надявайки се да може да ми прости за това, което щях да сторя. В крайна сметка, споделяхме любов, която щеше да се извиси над кръв и раса. Спрях мислите си тук, защото се страхувах, че нямаше да мога да го направя, ако продължех да мисля за пач със сърце, разкъсващо се на две страни, се оттеглих в едно кухо място и се заех с ужасната задача. В този момент се заклевам, с тази нова кръв течаща във вените ми, че вече не съм човек, а чистокръвен нефилим. И ако умреш, аз ще водя армията ти. Ако наруша това обещание, разбирам, че аз и майка ми ще умрем, клетвата и изглеждаше твърде проста за последствията, които носеше. Погледнах Ханг с твърд поглед както трябва ли го направих? Това ли е всичко, което трябва да кажа? Той ми каза всичко, което трябваше да знам с кимване. Човешкият ми живот беше приключил. Не помнях да съм си тръгвала или да съм излизала от склада с майка ми, която беше толкова опоена, че едва вървеше. Как съм се придвижила от малката стаичка до тъмната улица, ми беше черно петно. Майка ми трепереше жестоко и издаваше нечленоразделни звуци в ухото ми. Смътно си спомнях, че и на мен ми беше студено. Въздухът беше мразовит и дъхът ми излизаше на бели облачета. Ако скоро не намерех подслон, се опасявах, че майка ми щеше да получи хипотермия. Не знаех дали и моето положение не е толкова лошо. Вече не знаех нищо. Можех ли да измръзна до студ? Можех ли да умра? Какво точно се беше променило с клетвата? Всичко. Отпред на пътя имаше изоставена кола, беше маркирана за вдигане. Замислих се за момент и пробвах вратата. За пръв път тази вечер имах късмет, беше отключена. Внимателно положих мама на задната седалка и се заех за работа с кабелите под волана. След няколко опита, двигателят запали. Не се тревожи, промърморих на мама. Отиваме си от дома. Всичко свърши. Всичко приключи, казах тези думи по-скоро на себе си и си повярвах, защото имах нужда от това. Не можех да мисля за онова, което бях сторила. Не можех да мисля колко бавна или мъчителна ще бъде трансформацията, когато се задейства. Ако трябваше да се задейства. Ако имаше още. Пач. Трябваше да се изправя срещу него и да му призная какво направих. Запитах се дали някога отново ще почувствам ръцете му увити около мен. Как бях очаквала това да не промени всичко? Вече не бях просто Нора Грей. Бях чистокръвен нефилим. Негов враг. Настъпих спирачката, когато някакъв бял обект изкочи на пътя пред мен. Колата спря. Чифто очи се насочиха към мен. Момичето се препъна, след това се изправи и се заклатушка към другата страна на пътя, опитвайки се да избяга, но беше твърде некоординирано. Дрехите й бяха разкъсани, а на лицето й бе изписан ужас. Марси, извиках. Механично посегнах към дръжката на вратата, за да я отворя. Качвай се, наредихи. Тя просто стоеше там и притискаше ръце към корема си, издавайки тихи хленчещи звуци. Излязох от колата, притичах до нея и я набутах на седалката. Тя пъхна глава между коленете си, дишайки очестено. Ще повърна. Какво правиш тук? Тя продължаваше да диша тежко. Седнах зад волана и настъпих гъста. Нямах никакво намерение да се мутая в тази изоставена част на града, нито минута повече. Имаш ли телефон? Тя издаде странен гърлен звук. В случай, че не си забелязала, малко бърза ме казах малко по-остро, отколкото възнамерявах, тъкмо осъзнавайки кого съм качила. Дъщерята на Ханг. Сестра ми, ако трябваше да призная, тъпата ми лъжлива сестра-предателка. Телефон. Да или не? Тя поклати глава, но не можех да разбера дали положително или отрицателно. Ядоса на сими, задето ти откраднах огърлицата каза почти нищо не се разбираше между хълцанията и «Татко ме подмами, накараме да мисля, че ще ти спретнем шега». Онази нощ оставих бележка на възглавницата ти, за да те оплаша. Не си в безопасност, татко ми направи някакво заклинание, за да не ме видиш как се промъквам. Направи и нещо на мастилото, за да не изчезне, след като прочетеш бележката. Помислих си, че ще е забавно. Исках да видя как ще си го обясниш. Не мислех вярвах на всичко, което ми казваше баща ми. Сякаш имаше някаква власт върху мен. Чуй ме, Марси, казах решително. Ще ни измъкна от тук. Но ако имаш телефон, ще ми е много полезен в момента. Тя отвори чантичката си с треперещи ръце. Порови малко, след което извади телефона си. Той ме подмами каза. Сълзи се стичаха от краищата на очите й. Мислех си, че ми е баща. Мислех, че ме обича. Ако това променя нещо, не му дадох угърлицата. Щях. Занесох я в склада тази вечер, както ми беше наредил. Но после, накрая, когато видях момичето в клетката, тя спря. Не исках да чувствам нищо, наподобяващо съпричастност към Марси. Изобщо не я исках в колата. Не исках да разчита на мен, нито аз на нея. Не исках между нас да има никаква връзка, но някак си всичко изброено съществуваше, независимо какво исках. Молете, дай ми телефона, казах меко. Марси бутна телефона в ръката ми. Присви колене към гърдите си и заплака. Набрах пач. Трябваше да му кажа, че огърлицата не е оханг. Трябваше да му кажа и ужасната истина за онова, което сторих. С всяко позвъняване чувствах как бариерата, която бях издигнала, за да преживея това, се срива. Представих си как лицето на пач замръзва, когато му казвам истината. Устната ми потрепери и дъхът ми спря. Включи се гласова поща и набрах ви. Нуждая се от помощта, ти казах и... Трябва да наглеждаш майка ми и Марси. Да, Марси Милър. По-късно ще ти обясня всичко. Глава 31 беше почти три сутринта. Оставих Марси и майка ми на грижите на ви без никакво обяснение. Ви ми поиска отговори, само поклати глава, внимателно прикривайки всяка емоция бях останала безмълвна, възнамерявайки да намеря място, където да остана сама, но скоро стана ясно, че безцелното ми шофиране все пак си имаше ясна дестинация. Почти не виждах пътя, когато ускорих към увеселителният парк Делфик. Спрях на паркинга напълно сама. Опитвах се да не размишлявам върху онова, което бях направила, но сега заобиколена от тъмнината и тишината, не можех повече да понеса да бъда смела. Не бях достатъчно силна да задържа всичко. Наведох глава върху волана и заридах. Плачех за избора, който трябваше да направя, и за това, което ми струваше. Но най-вече плачех, защото нямах представа как щях да кажа на пач. Знаех, че това бяха новини, които трябва да се съобщят лично, но бях ужасена. Как, когато най сетне бяхме изгладили отношенията си, бих могла да обясня, че съм се превърнала в нещото, което той презира най-много. Използвайки телефона на Марси, набрах номера му, разкъсана между облегчението и ужасът, когато гласовата му поща се включи. Дали не отговаряше, защото не знаеше, че аз се обаждах? Можеше ли да знае какво съм направила? Дали не ме избягваше, докато не изяснеше чувствата си? Дали не ме проклинаше за това, че взех такова глупаво, глупаво решение, въпреки, че нямах друг избор? Не, казах си. Не беше нито едно от тези неща. Пач не избягваше конфликтите. Това беше проблемът ми. Излязох от колата и отидох мрачно до портите. Допрях главата си до решетките. Студеният метал жулеше кожата ми. Но болката не можеше да се сравни с болката от съжалението и копнежа, горящи вътре в мен. Пач, извиках безмълвно. Какво направих? Разтърсих решетките, търсейки начин как да вляза с кърцане на метал, ме накара да подскоча. Стоманата в ръцете ми се огъна, сякаш бе направена от глина. Премигнах изненадано, преди да осъзная. Вече не бях човек. Бях истински на филим и притежавах здравината и силата на такъв. Ужасяващо очарование пропълзя нагоре по гръбнака ми при гледката на новите ми сили. Ако бях търсила начин да убедя себе си, че мога да отменя клетвата, то бързо се приближавах към момента, от който нямаше връщане разтворих решетките достатъчно, че да мога да се промъкна и претичах през парка, забавяйки когато наближих бараката, водеща надолу към студиото на пач. Пръстите ми трепереха, когато натисках дръжката на вратата. Прекосих бараката с тежки стъпки и се спуснах през вратата в пода. Използвайки проба грешка и разчитайки до голяма степен на памета си, намерих правилната врата. Влязох в студиото на пач и веднага знаех, че нещо не бе наред. Усеща витаещите във въздуха следи от жестока разправия. Не можех да го обясня, но доказателството беше там, така очевидно, като че го четях на хартия. Следвайки невидимата енергийна следа, преминах предпазливо през студиото на Пач, все още несигурна какво причиняваше странните вибрации наоколо. Бутнах с крак от крехнатата врата на спалнята му. И тогава видях тайната врата. Една от черните гранитни стени беше завъртяна леко надясно, откривайки тъмен коридор напред. На мръсния пот имаше локва вода. Монтираните на стената факли горяха с ярост. Звук от стъпки оттекна в коридора и стомахът ми се стегна. Светлината от факлите освети изваяните черти на лицето на пач и остротата в черните му очи, които поглъщаха мислите. Чертите му бяха толкова безмилостни, че не можех да направя нищо, освен да стоя парализирана. Не можех да го погледна и в същото време не можех да не го погледна. Надеждата ми намаляваше, а срамът растеше. Тръгнах към него, първоначално бавно, тялото ми трепереше от емоции, след което изтичах в прегръдките му, не издържах повече да съм далеч от него. Пач, не знам откъде да започна, казах, избухвайки в сълзи. Той ме притискаше към себе си. Знам всичко, прошепна до ухото ми. Не, не знаеш, възразих нещастно. Ханк ме накара да се закълна, аз не. Тоест, вече не съм. Не можех да се накарам да го изрека. Не и пред пач. Нямаше да понеса, ако той ме отхвърлеше. Дори най-малкото колебание в изражението му или блясък на презрение в очите му. Той ме разтърси леко. Всичко е наред, ангелче. Чуй ме. Знам за клетвата. Повярвай ми, когато казвам, че знам всичко. Аз изхлипах фризата му, усуквайки пръстите си в нея. Как разбра? Върнах се и тепте те нямаше. Толкова съжалявам. Скот беше в беда. Трябваше да помогна. И съсипах всичко. Излязох да те търся. Първото място, на което проверих, беше при Ханг. Мислех, че той те е подмамил да излезеш. Довлякох го обратно тук и го принудих да си признае всичко. Пач издаде измъчен звук. Мога да ти разкажа как премина нощта ми, но трябва сама да я видиш той издърпа ризата през главата си. Натиснах нежно с пръст белега на пач и се съсредоточих върху онова, което исках да знам. Предимно това, което се бе случило, след като пач напусна студиото преди няколко часа. Бях дръпната в тъмните кътчета на съзнанието му, какафония от гласове преминаваше покрай ушите ми, докато лицата се сливаха твърде бързо, за да ги разпозная. Сякаш лежах по гръб на някоя улица през нощта, клаксони бибркаха, гуми прехвърчаха опасно близо. Ханг, помислих с цялата си енергия. Какво се е случило след като пач отиде да намери Ханг? Една кола зави към мен и аз стремително потънах в нейните светлини. Споменът се отвори на тъмен ъгъл на улицата пред склада на Ханг. Не онази, в която бях успяла да проникна, а първата, която аз и Скот се опитахме да снимаме. Въздухът беше влажен и задушен, звездите бяха скрити зад облачна завеса пак вървеше тихо по тротуара, приближавайки зад един мъж, който несъмнено беше охраната на Ханг. Той скочи върху него и го повлече назад в здрава хватка, преди охранителят да е успял да издаде звук. Пак от оръжията на мъжа, пъхайки ги в колана на дънките си. За мое очудване Гейб, същият гейп, който се опита да ме убие пред супермаркета, бавно излезе от сенките. Доминик и Джерама я го следваха. И тримата се усмихваха злобно. И а какво имаме тук? Гейп попита с подигравателна тон, изтупвайки прашинка от яката на нефилима пазач. Дръж го тих, докато не дам сигнала, каза Пач, предавайки пазача на Доминик и Джерамая. По-добре не се проваляй, братле, каза Гейп на Пач. Разчитам черната ръка да е от другата страна на тази врата. Той повдигна брадичката си към страничната врата на склада. Свърши си работата и ще забравя старите ти грешки. Сгрешиш ли? Всеки ден, в продължение на година, ще ти показвам какво е чувството да имаш забит метален прът в белезите си. Пач му отвърна с хладен поглед. Изчакай сигнала ми. Приближи се към малкото прозорче на вратата. Последвах го, надничайки през прозореца. Видях затворения в клетка архангел. Видях част от нефелимите на Ханг. Но за моя изненада, само на няколко крачки, стоеше Марси Милър, позата и без кована, очите широко отворени и оплашени. Нещо, което можеше да бъде само архангелската огърлица на пач, висеше от бледите и ръцете, и погледът и изкришом се задържа на вратата, зад която пач и аз се криехме. Настъпи силна суматоха, когато архангелът подскочи диво, ритайки решетките на клетката си. Мъжете на Ханг веднага замахнаха със сияещи в синьо вериги, без съмнение омагиосани с дяволския занаят, покривайки тялото и с удари. След многократните удари, кожата й придоби същото неземно синкаво сияние, като веригите, и тя се сви покорно. Искаш ли ти да го направиш? Ханг предложи на Марси, посочвайки с ръка огърлицата. Или предпочиташ аз да я поставя на шията й. Марси вече трепереше. Кожата й беше пребледняла и тя се сви, без да каже нищо. Хайде, скъпа, прикания Ханг. Няма от какво да се страхуваш. Хората ми са я обезвредили. Няма да те нарани. Това значи да си нефилим. Ние трябва да се изправим срещу враговете си. Какво смяташ да правиш с нея? Заек на Марси, Ханг се засмя, но звучеше отекчен. Ще у огърлицата, разбира се. А после? Тогава тя ще отговори на въпросите ми. Защо трябва да е затворена, ако искаш само да разговаряш с нея? Усмивката на Ханг изчезна. Дай ми огърлицата, Марси. Ти каза, че искаш да взема огърлицата за закачка. Каза, че това е шега, която заедно ще спрегнем на нора. Никога не си споменавал нея. Марси хвърли ужасен поглед към клетката на архангела. Огърлицата нареди Ханг, протягайки ръка. Марси се опря на стената, но очите й я издадоха, като се спряха за кратко на вратата. Ханг направи рязко движение към нея. Но тя бе по-бърза. Втурна се през вратата, Тичайки почти стремително към пач. Той я е хвана, очите му за кратко се спряха на архангелската огърлица в ръката й. Постъпи правилно нещо, Марси, каза и стих глас. Това не ти принадлежи. Внезапно осъзнах, че събитията от този спомен трябва да са се случили минути, след като бях напуснала склада с майка си и точно преди да взема Марси от улицата. Бях изпуснала пач за минути. През цялото това време той е бил заед да събира Гейб и хората му, за да тръгнат срещу Ханг. Стрепереща уста, Марси кимна и протегна ръката си. Без да каже и думичка, Пач прибрал гърлицата си. След това и заповяда строго. Тръгвай. Само миг по-късно, той даде сигнал на Гейб, Джеремая и Доминик. Те се втурнаха напред, нахлувайки през вратата на склада. Пач беше последен, избутвайки и нефелимите охранители вътре. При вида на бандата паднали ангели, Ханг издаде невярващ звук. Нито един нефилим тук не се е заклел във вярност, каза пач на Гейб. Давайте. Гейп се ухили, оглеждайки стаята, очите му се спираха на всеки нефилим по-отделно. Погледът му се задържа най-дълго върху Ханк, горящ с нещо почти алчно. Искаше да каже, че никой от вас, момчета, не се е заклел във вярност, все още. Какво става? Ханг кипеше от яд. На какво ти прилича? отговори му Гейб, изпуквайки кокалчетата си. Когато моят приятел Пач каза, че знае къде мога да намеря черната ръка, разпали интереса ми. Споменах ли, че си търся нов нефелим васал? Нефилимите в стаята не помръдваха, но можех да разчета ужаса и напрежението, изписани на лицата им. Не бях сигурна какво е планирал Пач, но беше ясно, че това е част от плана. Той ми бе казал, че ще е трудно да намери паднали ангели, които биха му помогнали да спаси архангела, но може би в края на краищата бе намерил начин да наеме тяхната помощ. Например, с предлагането на военни трофеи. Гейб даде знак на Джеремая и Доминик да се разпръснат в двата края на стаята. Десет от вас срещу четирима от нас. Гейб каза на Ханк: Смятай, по-силни сме, отколкото си мислите, възрази Ханк с злонамерена усмивка. 10 на 4. Не ми звучи като добър коефициент. Странно. Аз си мислих, че звучи доста примамливо. Помниш думите, нали черна ръка? Господарю, ставам вашият човек. Започнете да репетирате. Няма да си тръгна, докато не ми ги кажеш. Мой си не филиме. Мой. Завърши Гейп, сочейки го с пръст. Не дейте просто да стоите там. Нареди Ханк на мъжете си свалете този арогантен, паднал ангел на колене, но Ханк не се задържа наоколо за повече заповеди. Той се втурна през вратата. Смехът на Гейб отекна от гредите. Той бавно отиде към вратата и я отвори с замах. Гласът му прогърмя в нощта. Страх те, нефилиме? Така и е трябва. Идвам. След това, всеки нефилим в сградата побягна през входа и задните изходи. Джеремая и Доминик ги подгониха, Подсвирквайки и викайки в екстаз. Пач остана в празния склад, изправен пред клетката на архангела. Той се приближи към нея. А тя се отдръпна е предупредително съскане. Няма да те нараня, каза и Пач, показвайки ръцете си. Ще отключа клетката и ще те пусна. Защо би го направил? Защото мястото ти не е тук. Очите и изпълнени с изтощение, се стрелкаха по лицето му. И какво искаш в замяна? на коя от всички мистерии искаш отговора, какви лъжи ще прошепнеш нежно в ухото ми, за да получиш истината. Отваряйки вратата на клетката, пач бавно пое ръката й. Не искам друго, освен да ме изслушаш. Не се нуждая от огърлицата, за да те накарам да говориш, защото мисля, че след като чуеш това, което имам да кажа, сама ще поискаш да помогнеш. Архангелът закоцука извън клетката, неохотно подпирайки се на пач. Сиящите и в синьо крата, явно бяха увредени от дяволския занаят. Колко дълго ще бъда така? Попита тя. А сълзи се стичаха от очите й. Не знам, но мисля, че и двамата сме на мнение, че архангелите ще могат да помогнат. Той откъсна крилата ми, прошепна тя с пресипнал глас. Пачки мна. Но не ги е унищожил. Има надежда. Надежда, повтори тя с проблясващи очи. Виждаш някаква надежда във всичко това, само тя и виждаш. Каква помощ искаш все пак? Попита нещастно. Искам да убия Ханк Милър, каза Пач, без заобиколки. Глух смях. Това ни прави двама. Можеш да го осъществиш. Тя отвори устата си да възрази, но Пач я прекъсна. Архангелите са се бъркали на смъртта най-малко веднъж и могат да го направят отново. За какво говориш? Попита невярващо. Преди 4 месеца една от потомките на Чонси Ланжи се хвърли от градите на училищния салон, жертвоприношение, което в крайна сметка го уби. Името ѝ е Нора Грей, но по изражението ти мога да кажа, че си чувала за нея. Думите на Пач ме шокираха. Не защото това, което каза, звучеше непознато. В един от другите спомени на Пач бях чула себе си да казвам, че съм убила Чонси Си Ланже, но когато излязох от спомена, аз упорито го отрекох сега вече не си затворих очите за истината. Мъглата в ума ми се вдигна и видях себе си, как стоя в изкултурния салон в училище преди няколко месеца. С чон си лънже, нефелимът, който искаше да ме убие, за да нарани пач. Нефелимът, който не осъзнаваше, че бях негова потомка. Това, което искам да знам, е защо нейната саможертва не уби Ханк Милър. Каза Пач, Ханк беше най-прекият нефилим в нейното родословие. Нещо ми подсказва, че архангелите имат пръст в това. Архангелът се втренчи безмълвно. Пач видимо беше отнел самообладанието й, което и преди това беше почти изтощено. Накрая тя отговори с леко подигравателно усмивка. Някакви други конспиративни теории. Пач клати глава. Не е теория, а прикритие. Архангелско прикритие. Първоначално го пропуснах но когато осъзнах случилото се, знаех, че архангелите са преправили смъртта. Оставили сте чон да умре вместо Ханг. Защо, имайки в предвид проблемите, които Ханг ви създаде, наистина ли мислиш, че ще обсъждам това с теб? Тогава в крайна сметка може да чуеш теория ми. Ето какво мисля. Мисля, че преди само около 5 месеца архангелите установяват, че Чонси и Ханг са започнали опити с дяволския занаят и искат да ги спрат. Вярвайки, че Ханг е по-малкото зло, архангелите първо се обръщат към него. Архангелите предвиждат саможертвата на Нора и решават да предложат сделка на Ханг. Ако Ханг сам се съгласи да остави дяволския занаят, те ще да оставят Чонси да умре вместо него. Въображението ти смайва, каза архангелът, но гласът и звучеше посърнал и аз знаех, че Пач бе оцелил. Не си чула края на историята. Започна Пач. Басловия Ханки е предал Чонси. И после е предал Архангелите. Подхванал е там, докъдето Чонс и е бил стигнал и от тогава използват дяволския занаят. Архангелите искат да го извадят от играта, преди да предаде познанията си на някой друг. И искат дяволският занаят да се върне обратно, където му е мястото, в Ада. Точно тук се намесвам и аз. Моля архангелите да подправят смъртта още веднъж. Нека убие Ханк той ще отнесе познанието за дяволския занаят в гроба и, ако теорията ми е вярна, се обзалагам, че ти и останалите архангели искате точно това. Разбира се, сигурен съм, че си имаш собствени причини да искаш. Ханк мъртъв. Добави чак много значително. Да си представим за момент, че архангелите можеха да манипулират смъртта. Сама не мога да взема това решение. Каза тя. Това би изисквало единодушен вод тогава да го предложим за гласуване. Архангелът разпери широко ръцете си. В случай, че не е видно, аз не съм там. Нямам начин да стигна от тук до там. Не мога да летя. Не мога да се обадя в къщи, Джеф. Докато съм прокълната с дяволския занаят, съм невидима за техния радар. Архангелската огърлица е по-силна от дяволския занаят. Не разполагам с огърлицата си, отвърна уморено тя. Ще използваш моята. Говори с архангелите представи им идеята ми и спечели гласуването. Той извади архангелската огърлица от джоба си и я разкопча за нея. Откъде да знам, че това не е номер? Откъде да знам, че няма да ме принудиш да отговоря на въпросите ти? Не можеш. Единственото, с което разполагаш в момента, е вяра. Искаш да се доверя на един известен предател. Заточен ангел. Погледът ти среща неговия, оглеждайки лицето му, което беше непрозрачно като езеро в полунощ. Това беше много отдавна. Тихо каза той, отново държейки огърлицата към нея. Обърни се и ще ти го сложа. Вяра. Също толкова тихо повтори тя. Погледът ти сякаш претегляше възможностите. Да се довери на пач, или сама да се справи с проблемите си. Накрая тя се обърна и вдигна косата си. Служия. Глава 32. Затаих дъх, когато осъзнах, че ръцете на пач ме прегръщаха. Седяхме на пода в спалнята му и аз се бях облегнала на него. Той ме разтърси леко, шепнейки успокояващи думи в ухото ми. Това е, казах. Наистина убих Чонси, убих Нефилим. Безсмъртен. Убих човек. Косвено, но все пак го убих. Саможертвата ти трябваше да убие Ханг. Кимнах цепенено. Видях те да го казваш на Архангела. Видях всичко. Ти използва Гейб, Джеремая и Доминик да разчистят склада, за да можеш да останеш с нея. Да, Гейб успя ли да намери Ханг и да го принуди да се закълне във вярност? Не, щеше да го направи, но аз пръв стигнах до Ханг. Не му казах всичко. Накарах го да мисли, че ще му дам Ханг, но оставих Дабрия да чака пред склада. Тя хвана Ханг, веднага щом се появи. Когато се върнах тук и не те открих, си помислих, че той те е намерил. Обадих се на Дабрия и доведох Ханг тук, за да го разпитам. Съжалявам за Дабрия. Извини се той. Взех я с мен, защото не ме интересува дали нещо ще и се случи. Нея мога да я заменя. Теп не мога. Не съм я досана. Отвърнах аз. Дабрия беше най-малкия ми проблем. Имах далеч по-големи грижи. Архангелите гласуваха ли? Какво ще се случи с Ханг? Преди гласуването искаха да говорят с мен. Предвид всичко, което се случи, те не ми вярват. Казах им, че ако ме оставят да убия Ханг, повече няма да трябва да се притесняват за дяволския занаят. Също им напомних, че ако Ханг умре, ти ще станеш лидер на нефилимската армия. Обещах им, че ще спреш войната. Каквото е необходимо, казах, кимайки нетърпеливо. Искам Ханг да изчезне. Постигнаха ли съгласие? Искат да оставят тази каша за гърба си. Дадоха ми зелена светлина относно Ханг. Имаме време до изгрев. Точно тогава забелязах пистолета на пода до краката му. Обещах, че няма да ти отнемам този момент и ако това е което все още искаш, тогава повече никога няма да повдигам този въпрос. Но не мога да ти позволя да действаш на сляпо. Смъртта на Ханг ще остане с теб завинаги. Няма да можеш да я промениш и никога няма да я забравиш. Аз ще го убия Нора. Ще го направя, ако ми позволиш. Вариантът е на лице. Изборът какво да направиш е твой и аз така или иначе ще те подкрепя. Но те искам подготвена. Не трепнах. Вдигнах уражието. Искам да го видя. Искам да го гледам в очите, когато осъзнае до къде го доведоха решенията му. Мина само секунда, преди пач да приеме решението ми с кимване. Той ме поведе в тайния коридор. Единствената светлина идваше от факлите. Пламъците осветяваха първите няколко метра надолу по коридора. Но след тях, не можех да видя нищо през непрогледната тъмнина. Следвах пач, все по-навътре и навътре, коридорът ни водеше все по-надолу. Най-сетне се появи една врата. Пач дръпна металната халка и врата се отвори. Вътре Ханг бе готов. Той се хвърли към пач, но оковите го спряха, улавяйки умруците му във въздуха. Ханг проговори със смях, който звучеше твърде луд за вкуса ми. Не се заблуждавай, че ще ти се размине. Очите му блестяха с равни дози одобрение и омраза. «Както ти си мислял, че може да заблудиш архангелите?» отговори пач. Очите на Ханг се присвиха подозрително. Погледът му падна върху пистолета в ръката ми, забелязвайки го за пръв път. «Какво е това?» попита с наистина смразяващ глас. Вдигнах пистолета, насочвайки го към Ханг. Гледах с удоволствие как по лицето му премина първо объркване, а после и неприязан. Някой би ли ми казал какво става? Сопна се той. Времето ти изтече, каза Пач. Споразумяхме се с архангелите, казах. Какво споразумение? Ханг изръмжа всяка негова дума, бе изпълнена с ярост. Притиснах цевта към гърдите му. Ханг, вече не си безсмъртен. Смъртта чука на вратата ти. Той се засмя невярващо, но страхът в очите му показваше, че ми вярва. Чудя се какво ли ще ти е в следващия ти живот, промърморих, чудя се дали точно сега се съмняваш в живота, който си изградил. Чудя се дали преосмисляш всяко решение и се опитваш да разбереш какво се е объркало. Спомняш ли си много хора, които си използвал и наранил? Спомняш ли си имената им? Виждаш ли лицето на майка ми? Надявам се да е така. Надявам се лицето и да те преследва. Вечността е много дълго време, Ханк. Ханк дръпна веригите толкова силно, че помислих, че ще се щупят. Искам да си спомняш името ми, казах на Ханг. Искам да си спомняш, че направих това, което ти трябваше да направиш за мен. Проявих малко милост. Обезумялото му, налудничаво и отмъстително лице се сбърчи от размишление. Той беше умен мъж, но не знаех дали вече е отгаднал намеренията ми. Няма да поведа твоето нефилимско възстание, защото ти няма да умреш. Всъщност, ще живееш доста по-дълго. Разбира се, няма да живееш в холство, освен ако Пач не възнамерява да обнови тази стая. Повдигнах вежди към Пач, молейки го да се включи в разговора. Какво правиш, ангелче? промърмори той в мислите ми. За моя изненада, способността ми да говоря с ума му дойде от само себе си. Нещо автоматично се включи в мозъка ми и насочих думите с силата на ума ми. Няма да го убия. Нито ти, да не те хрумват разни идеи, ами архангелите. Имахме сделка, това не е правилно. Смъртта му не трябва да е наше решение. Мислех, че това е което исках, но ти се оказа прав. Ако го убия, никога няма да мога да забравя. Ще го нося със себе си завинаги, а не искам това. Искам да продължа напред. Вземам правилното решение, и въпреки че го премълчах, знаех, че архангелите ни използват да свършим работата. За моя изненада, пач не спори. Той се обърна към Ханг. Предпочитам стаята да е студена, тъмна и тясна. И ще я звукоизолирам. Така, без значение колко дълго и силно викаш, ще имаш само собственото си страдание за компания. Благодаря ти, казах на Пач съвсем искрено. Той се усмихна се злобно. Смъртта бе прекалено добра за него. Този начин е позабавен. Ако настроението не беше толкова тягостно, може би щях да се засмея. Това получавах, когато се доверяваш на Дабрия, казах на Ханг. Тя не е пророчица, тя е психопат. Живей и се учи. Дадох на Ханг възможност за последни думи, но както и очаквах, той мълчеше. Най-малкото се надявах на някакъв опит за извинение, но нещо не му беше при сърце. Вместо това, последната реакция на Ханг беше една лека, странна усмивка, излъчваща очакване. Ефектът малко ме обезпокои но предполагам това беше целта му. Тишина изпълни малката килия. Напрежението във въздуха намаля. Пропъждайки мислите за ханк от ума ми, усетих, че пач стои зад мен. Имаше съществена промяна във въздуха, облегчението замести несигурността. Изтощението потече през мен. Първо ръцете ми се разтрепериха, а после и краката. Усещането ме завладя като замайване. Стените на килията застоялият въздух, дори Ханг сякаш се въртяха. Единственото нещо, което ме държеше да не падна, беше пач. Без предупреждение, аз се хвърлих в прегръдките му. Той ме притисна към стената с силата на целувката си. Вълна от облегчение се разля в него и аз зарових пръсти в тениската му, придърпвайки го към себе си. Нуждаех се да е близо, както никога досега. Остата му се притисна към моята, вкусвайки ме. Нищо в целувката му не беше изкусно. В хладната тъмнина на килията ни свързваше гореща нужда. Да се махаме от тук, прошепна той в ухото ми. Тък му щях да се съглася, когато видях огън с кречетата на окото си. Първо си помислих, че някой от факлите е паднала. Но пламъкът идваше от ръката на Ханг с хипнотизиращо, неземно синьо сияние. Отнеми момент да разбера какво очите ми виждаха, но отказваха да повярват. Малко по малко осъзнах какво става. Ханг държеше топка от свъртящ син огън в едната си ръка и черното перо на пач в другата. Два силно различаващи се предмета: Един светъл и един тъмен, приближаващи се един към друг. Нишка дим се изви от върха на перото. Нямаше време да извикам, за да го предупредя. Нямаше никакво време в този кратък миг, аз вдигнах пистолета. Натиснах спусъка. Изстрелът запрати Ханг към стената с протегнати ръце и отворена от изненада уста. Не помръдна повече. Глава 33. Пач дори не си направи труда да изкопае гроб за тялото. Беше тъмно, оставаха един или два часа до съмване, когато той повлече трупа към брега, точно до портите на Делфик, извърха на бутуша си го избута от скалите в бушуващите вълни. Какво ще се случи с него? Попитах, сгушена в пач, за да се стопля. Леденият вятър развяваше дрехите ми, все едно ме покриваше с креш, но истинският студ идваше от мен, прерязвайки ме отвътре. Отливът ще го отнесе навътре и акулите ще го изядат. Поклатих глава в знак на отрицание. Какво ще се случи с душата му? Не можех да не се зачудя дали нещата, които казах на Ханг, бяха верни. Дали щеше да страда всеки миг до да края на вечността? Избутах настрани всички огризения, които изпитвах. Не исках да убивам Ханг, но накрая той не ме бе оставил избор. Пач остана безмълвен, но забелязах, че ме стисна по-силно, обвивайки покровителствено ръцете си около мен. Той прокара длани по ръцете ми. Замръзваш, нека се върнем у нас. Не помръднах. Какво правим сега? Прошепнах. Убих Ханг. Трябва да поведа хората му, но какво да правя с тях? Ще го измислим, каза Пач. Ще измислим план и аз ще бъда до теб докато нещата не се подредят. Наистина ли вярваш, че ще бъде толкова лесно? Пач се засмя леко. Ако исках лесното, щях да се окова в Ада до Риксън. Двамата можехме да се облегнем и да се пържим заедно. Загледах се във вълните, които се разбиваха в скалите. Когато сключи сделката с архангелите, не бяха ли притеснени, че ще проговориш? Само трябва да разпространиш слухове, че дяволският занаят може да бъде освоен – и ще предизвикаш нефилимите и падналите ангели да нападнат черната борса. Заклех се да не казвам. Това бе част от сделката. Можеше ли да поискаш нещо в замяна на мълчанието си? Попитах тихо. Пач се напрегна и аз усещах, че бе предположил на къде бия. Има ли значение? Отвърна тихо. Имаше. Сега, когато Ханк бе мъртъв, мъглата, скриваща спомените ми, се изпаряваше като облаци под слънцето. Не можех да си спомня някои части от спомени, но картините бяха там. Моментни проблясъци, които ставаха все по-ясни с всяка минута. Силата на Ханг и контролът му върху мен умиряха с него, оставяйки ме да си спомня всичко, през което Пач и аз бяхме преминали. Изпитанията на предателството, лоялността, доверието. Знаех какво го кара да се смее и какво го дразни. Знаех и най-съкровеното му желание. Видях го съвсем ясно толкова удивително ясно. Можеш ли да ги помолиш да те направят човек? Усети го как издиша бавно и когато започна да говори. В гласа му се долавяше прекалената откровеност. Краткият отговор на този въпрос е да, можех. Сълзи замъглиха зрението ми. Измъчваше ме собствения ми егоизъм, въпреки че знаех, че не бях взела решението вместо пач. И все пак, той го беше направил заради мен и вината ми се пенеше, и мяташе ядно като морето по-долу. Виждайки реакцията ми, Пач издаде звук на несъгласие. Не и слушай ме. Дългият отговор на този въпрос е, че всичко около мен се промени след запознанството ни. Онова, което исках преди пет месеца, е различно от това, което искам сега. Исках ли човешко тяло? Отговорът е да, много. Това ли е основният ми приоритет в момента? Не. Той ме погледна със сериозен поглед. Отказах се от нещо, което исках, за нещо, от което се нуждая. И имам нужда от теб, ангелче. Повече отколкото си мисля, че някога ще знаеш. Сега ти си безсмъртна. Както и аз. Това е нещо. Пач започнах аз, затваряйки очи, а сърцето ми щеше да се пръсне. Устните му преминаха през мекото на ухото ми си изгарящ трепет. Обичам те. Гласът му беше откровен и нежен. Караш ме да си спомня какъв бях. Караш ме да искам отново да бъда този човек. Точно сега, Прегръщайки те, чувствам, че заедно имаме шанс да победим, противно на всички очаквания. Твой съм, ако ме искаш. Просто е и така, забравих, че бях цялата подгизнала, треперих и бях на път да стана следващият лидер на нефилимското общество, с което не исках да имам нищо общо. Пач ме обичаше, нищо друго не беше важно. И аз те обичам, казах му. Той сведе глава към шията ми, простенвайки тихо. Обичах те много преди ти да ме обикнеш. Това е единственото нещо, в което съм те победил и ще го споменавам всеки път, когато мога. Устните му се притиснаха към кожата ми с дяволита усмивка. Да се махаме от тук. Ще те заведа у нас, този път за постоянно. Имаме недовършена работа и мисля, че е време да направим нещо по въпроса. Поколебах се, един голям въпрос витаеше в главата ми. Сексът бе важно нещо. Не бях сигурна, че съм готова да осложнявам връзката ни или живота си по този начин. Това беше само началото на списъка. Ако щом паднал ангел и човек спят заедно, се създава нефилим, същество, което никога не е трябвало да съществува на земята, то какво щеше да стане, ако паднал ангел спеше с нефилим? От наблюденията, които имах върху студените взаимоотношения между ангелите и нефилимите, вероятно още не се беше случило, което ме правеше още по-подозрително относно последствията. С каквато и готовност да изкарвах архангелите лошите типове в миналото, частица съмнение се промъкна в ума ми. Имаше ли причина ангелите да не се влюбват в смъртни или в моят случай нефилими? Архаично правило ли разделяше нашите светове или бе предпазна мярка срещу вмешателството между природа и съдба? Веднъж Пач беше казал, че единствената причина нефилимската раса да съществува е, защото падналите ангели са търсили отмъщение за това, че са били прогонени от небесата. За да го върнат на архангелите, те са преластили хората, които първоначално е трябвало да защитават. Отмъстили са си и още как? Поставили са началото на тайна война, която се е разраствала през вековете. Падналите ангели на едната страна, нефилимите на другата, а хората заклещени по средата. Въпреки, че се боях да си го помисля, Пач беше обещал да завърши с изтребването на една цяла раса и предстоеше да го видим. И всичко това, защото един паднал ангел е попаднал в грешното легло. Все още не казах. Пач повдигна една тъмна си вежда. Все още няма да тръгнеш или няма да тръгнеш с мен? Имам въпрос. Погледнах го многозначително. значително. Устните му се разтеглиха в усмивка, но не успя да прикрие неувереността си. Трябваше да се досетя, че искаш да съм наоколо, само за да ти давам отговори да изради целувките ти. Някога да са ти казвали, че си целуваш невероятно. Единственият човек, за чието мнение ми пука, е точно тук. Той повдигна брадичката ми, докато погледите ни се срещнаха. Няма нужда да ходим у нас, ангелче. Може да те заведа у вас, ако това искаш, или ако решиш да спиш при мен, от двете страни на стаята с черта помежду. Няма да ми хареса, но ще го направя. Трогната от честността му, пъхнах пръст под тениската му, опитвайки се да намеря правилния жест, с който да покажа моята благодарност. Кокълчетата ми докоснаха кожата под тениската му и ме заля страст. Защо? О, защо ме караш да чувствам толкова много чувства, плъмтящи и поглъщащи, забравяйки за всякакъв разум? Ако още не си го разбрал, казах с план в гласа, аз също се нуждая от теб. Това дали е? Попита той, прокарвайки пръсти през косата ми, разпилявайки я по раменете ми, търсейки отговор в лицето ми. Моля те, нека бъде да. Каза с дрезга в глас. Остани с мен тази нощ. Нека те държа в прегръдките си, дори да е само това. Нека да те пазя. В отговор преплетох пръсти с неговите. Целунах го дръско, алчно и безразсъдно. Коленете ми омекваха от докосването му, разтапяйки ме на места, които не подозирах, че съществуват. Пречупвайки ме целувка, поцелувка, замайвайки ме все повече и повече, разгорещявайки ме тъмно и провокативно, докато останахме само двамата, докато вече не знаех къде свършва той и къде започвам аз. Глава 34 Когато пач паркира мотора си пред къщата ми, вече беше обяд. Слязох с глуповата усмивка на лицето и топло сияние, покриващо във всеки сантиметър от кожата ми. Беше съвършено. Не бях толкова наивна да смятам, че ще продължи дълго, но исках да живея за момента. Вече бях решила, че ще се справя като чистокръвен нефилим, също и с последствията, които щяха да дойдат, включително как ще протече трансформацията ми и как ще водя армията на Ханг в бъдеще. Точно сега имах всичко, което бих могла да желая. Не беше много, но беше достатъчно. Започвайки с това, че любовта на живота ми отново беше в ръцете ми. С нощ ти се забавлявах, казах на пач, Откопчавайки и подавайки му каската си. Официално съм влюбена в чершафите ти. Само в тях ли си влюбена? Не. И в матрака ти съм влюбена. Усмивка озари очите му. Винаги си добре дошла в леглото. Не спахме с черта помежду ни, защото изобщо не бяхме спахме заедно. Аз бях на леглото, а пач на дивана. Знаех, че иска повече от мен, но също така знаех, че не иска да се разсейвам. Беше казал, че може да изкача и аз му вярвах. Ако ми подадеш пръст, ще ти отхапя ръката, предупредих го. Може да ти го взема. Ще се считам за късметлия. Единственото лошо в жилището ти е, че имаш обезпокоително малко козметични продукти. Нямаш балсам, гланц за устни, плажно масло. Посочих входната врата с палец. Трябва да си измия зъбите и да си изкъпя. Той се усмихна и яхна мотора. Ето на това му се вика покана. Повдигнах се на пръсти и го целунах когато приключа, ще отида до ви да взема мама и ще им кажа истината. Ханк вече го няма и е време да си призная. Не очаквах разговора с нетърпение, но достатъчно отлагах. През цялото това време си казвах, че защитавам ви и майка си, но просто прикривах истината с лъжи. Държах ги в неведение, защото бях оплашена, че няма да да могат да понесат истината. Дори аз знаех, че логиката ми е ужасна. Отключих входната врата, и хвърлих ключовете си в купичката. Не бях направила и три крачки, когато пач ме хвана за лакътя. Един поглед към лицето му ми беше достатъчен, за да разбера, че нещо не е наред. Преди пач да успее да ме скрие зад тялото си, Скот излезе от кухнята. Направи знак и още два нефилима застанаха до него. И двамата изглеждаха на неговата възраст. Високи и мускулести, си сечени черти. Гледаха ме с нескрито любопитство Скот, казах, заобиколих пач, и забързах към него. Обвих ръце около него и го прегърнах. Какво стана? Как избяга? Имайки предвид обстоятелствата, беше решено, че ще съм по-полезен на бойното поле, отколкото в затвора. Нора, запознай се с Данте Матераци и Тоно Грентъм, каза той. И двамата са първи лейтенанти в армията на, на Ханг. Пач дойде до нас. Довел си тези двамата в къщата на Нора. Попита той, гледайки Скот, сякаш искаше да му струши врата спокойно пич. Те са сигурни. Можеш да им имаш доверие, каза Скот, смехът на пач беше тих и хищнически. Убедителни думи, изречени от лъжец. Мускулче трепна от челюста на Скот. Сигурен ли си, че искаш да играем тази игра? Твоите тайни не са по-малко. О, Боже! Ханк е мъртъв, казах на Скот. Не виждах причина да увъртам или да им давам време да си разменят обиди. Скот кимна. Знаем, Покажи и знака Данте. Данте пристъпи напред. Беше високо около 1,80 мургъв и името му отиваше. Той протегна ръка. Имаше пръстен като този на Скот на показалеца си. Блестеше в синьо и виждах светлината му, дори след като затворих очи. Черната ръка ми каза, че това ще се случи, когато умре. Обясни Данте. Скот е прав. Това е знак. Затова ме освободиха. В армията цари хаос. Никой не знае какво да прави вече е почти чешван и черната ръка имаше планове за война, но мъжете му са неспокойни. Загубиха водача си. Започват да се паникьосват. Заобмислях информацията. Осени ме мисъл. Освободили са те, защото знаеш как да ме откриеш. Наследницата на Ханг. Така предполагах. Погледнах Данте и Тоно. Скот може да им имаше доверие, но аз трябваше да се уверя лично. Както казах, тези момчета са сигурни вече се заклеха във вярност към теб. Трябва да привлечем на твоя страна, колкото се може повече нефилими, преди всичко да пропадне, каза Скот. Последното, от което имаме нужда в момента е преврат. Чувствах се замаяна. Всъщност, преврат звучеше добре. Някой друг да искаше да поеме тази задача. Нямах възражения. Преди да умре, черната ръка ме уведоми, че си се съгласила да заемеш мястото му на лидер след смъртта му. Преглътнах. Не очаквах този момент да настъпи толкова скоро. Знаех, че трябваше да стане, но се надявах да имам повече време. Меко казано, се боях от идването на този момент. Погледнах всеки един от тримата в очите. Да, заклех се да водя армията на Ханг. Ето какво ще се случи. Няма да има война. Отидете и кажете на тези мъже, че ги разпускам. Всички нефилими, дали клетва за вярност, са свързани с закон, който никоя армия не може да победи. Независимо колко е могъща. Да започнем война би било самоубийство. Падналите ангели вече планират възмездие и единствената ни надежда е ясно да им покажем, че няма да се бием с тях. Не и по този начин. Всичко свърши. И можете да кажете на мъжете си, че това е заповед. Данте се усмихна, но не много. Предпочитам да не обсъждам това, когато наблизо се навърта паднал ангел. Той прикова поглед в пач. Били ни оставил за малко мисля, че е доста очевидно, че искането ти пач да напусне е безсмислено. Ще му кажа всичко. При вида на измъченото изражение на Данте добавих. Когато дадох клетвата на Ханк, никога не съм споменавала за раздяла с пач. Точно така, вашият нов, нефилимски лидер излиза с паднал ангел. Нека обсъждането започне. Рязкото кимване, с което Данте отвърна, беше всичко друго, но не съгласие. Тогава нека да изясним нещо. Това не е приключило може да спираме, но не за постоянно. Черната ръка постави началото на революция и отменянето и няма да е достатъчно да успокои духовете. Не те тревожа за успокояването на духовете. Притеснена съм за нефилимската раса като цяло. Мисля за това, което е най-добро за всички. Скот, Данте и Тонус споделиха мълчаливи погледи. Най-сетне Данте изглежда заговори от името на тримата. Тогава имаме по-голям проблем. Защото нефилимите мислят, че бунтът е най-доброто за тях. Колко нефилими? Попита Пач. Хиляди. Достатъчно за един град. Погледът на Данте се върна към моя. Ако не ги поведеш към свободата, ще нарушиш обета си. Накратко, главата ти е заложена, Нора. Загледах се в Пач. Не, отстъпвай. Той заговори спокойно в мислите ми. Кажи им, че войната е изключена и няма място за преговори. Заклех се да водя армията на Ханг казах на Данте. Никога не съм обещавала свобода. Ако не обявиш война на падналите ангели, незабавно ще си спечелиш хиляди нефилими за врагове, отвърна той. И ако го направя, помислих си изморено, може да обявя война на архангелите. Те позволиха смъртта на Ханг, защото Пачи им обеща, че аз ще потуша възстанието. Върнах вниманието си към Пачи, знаех, че двамата споделяме една и съща мрачна мисъл. При всяко положение, войната щеше да дойде. Всичко, което ми оставаше да направя в момента, бе да избера противника си.